Джак зяпна от смайване, а Оенди се сви на мястото си, сякаш я бяха ударили. По лицето й не остана капка кръв. Никога не сме го обсъждали, промълви тя, нито пред него, нито насаме. Ние? Мисля, че е най-добре да сте наясно с положението, докторе! намеси се Джак. Малко след раждането на Дани, аз станах алкохолик. Имах проблем с алкохола още като студент, но след като срещнах Оенди, нещата поутихнаха а после отново попаднах под властта му, щом се роди бебето и писането, което исках да превърна в свое основно занимание, не ми потръгна. Когато Дани беше на три години и половина, разляко тия сбира върху няколко листа, над които работех. Всъщност тия листове аз самият ги бях смачкал вече. И аз, ами. О, подяволите! Гласът му пресекна, но погледът му остана твърд. Изречено на глас, звучи като истинско зверство. Дръпнах го към себе си, за да го напляскам и му счупих ръката. Три месеца по-късно се отказах от алкохола. И до днес не съм слагал нито капка в уста. Ясно, с равен глас проговори доктор Едманс. Естествено, аз знаех, че ръката е била чупена, но е наместена добре. Той на стола си от бюрото и кръстоса крака. Ако мога да бъда откровен, очевидно е, че от тогава детето не е било малтретирано. С изключение на ожилванията по тялото му, има само белези, обичайни за момче на неговата възраст. А как иначе? Разпалено възкликна Уенди. Джак просто без да иска. Не, Уенди, пресече я Джак. Направих го нарочно. Като че нещо в мен ме подтикваше да го нараня, ако не и по-лошо. Той отново погледна Едманс. Знаете ли какво, докторе? Днес за пръв път между нас се споменава думата развод. Както и алкохолизъм. И малтретиране. Три нови думи, само за пет минути. Може би тъкмо това е коренът на проблема, заключи Едманс. Аз не съм психиатър. Ако държите Дани да бъде прегледан от детски психиатър, мога да ви препоръчам отличен специалист в Боулдър. Ала съм напълно сигурен в диагнозата си. Дани е интелигентно, чувствително дете с богато въображение. Не вярвам, че би се разстроил толкова силно от брачните ви проблеми, колкото вие си мислите. Малките деца твърде естествено приемат нещата. На тях не им е понятен срамът, нито необходимостта да криеш и премълчаваш. Джак изучаваше ръцете си. Уенди хвана едната и я е стисна. Все пак той е усетил, че нещо не е вред. От негова гледна точка, главното е било не счупената ръка, а рушащата се връзка между вас, двамата. Спомена ми за развода, но не и за счупената ръка. Когато сестрата заговори за ръката, той просто свира мене. Отвърна и, че било стара работа. Невероятно дете, промърмори Джак и стисна здраво челюсти, тъй, че лицето му се изопна. Не го заслужаваме, но тъй или иначе го имате, сухо отбеляза Едманс. А той от време на време се оттегля в своя измислен свят. Няма нищо чудно в това, много деца го правят. Доколкото си спомням, аз самият имах невидим приятел на възрастта на Дани, говорещ петел на име Чук-Чук. Естествено, никой освен мен не можеше да види чук-чук. Имах двама по-големи братя, които често се спасяваха от мен и в подобни ситуации Чукчук чук много ми помагаше. Несъмнено фантазиите на Дани далеч надхвърлят този често срещан детски синдром, ала причината е същата. Дани е имал нужда от Тони, защото той е идвал да му показва приятни неща. По някой път го е забавлявал. Открила е изгубения куфар на татко, предсказал е, че ще го заведете в зоологическата градина за рождения му ден. Зоологическата градина в Грейт Барингтън. Извика Уенди. Но как е могъл да знае? То стана съвсем неочаквано. Нима вярвате, че е ясновидец? С усмивка попита Едманс. Още откакто се роди, няма тайни за него. Със слаб глас продума Уенди. Този път Едманс се разсмя на глас, искрено развеселен. Джаки и Уенди се спогледаха и също се усмихнаха. Разбира се, обяснението беше толкова просто. Но честите отгатвания на Дани бяха друга тема, която не бяха обсъждали много помежду си. Още малко и ще ми кажете, че е способен и на левитация, рече Едманс. Все още усмихнат. Не, не, няма нищо такова. Дани има силно развита интуиция, но в това няма нищо свръхестествено. Разбрала е къде е вашият куфар, господин Торанс, просто защото сте го търсили навсякъде другаде. Използвала е метода на изключването. Рано или късно и сам щяхте да се досетите. Колкото до зоологическата градина, просто е съумял да ви внуши силното си желание. Възхищавам му се за това умение. Ако го запази, от него ще излезе мъж и половина. Уенди Кимна. Естествено, тя бе уверена, че от Дани ще излезе мъж и половина, ало обясненията на лекаря не я задоволяваха особено. На вкус бяха по-скоро като маргарин, отколкото като масло. Едманс не бе живял с тях. Не бе виждал как Дани като магиосник изнамира разни изгубени вещи. Нямаше как да знае колко пъти още съвсем мъничеки и бе пъхвал в ръцете чадъра преди да излязат на разходка, макар че навън грееше ясно слънце, а после се прибираха под дъжд, изливащ се като из ведро. Стигаше само да й мине презума, че е време да върне книгите в библиотеката и ги намираше приготвени на масичката в спретната купчинка. Но гласно се задоволи да попита, защо са тези кошмари тогава? Защо Тони му е казал да заключи вратата на банята? Струва ми се, че Тони просто не му е нужен повече. Отвърна Едманс. Помислете си в каква обстановка е живял преди. Баща му е пиел. Счупил му ръката. Между вас се тегнало потискащо мълчание. А сега нещата са се променили. Господин Торънс вече не пие. Живеете на ново място, където условията ви налагат да бъдете по-сплотено семейство. Лично аз мога само да ви завиждам, защото общувам с жена си и децата си не повече от 2-3 часа дневно. Създала се идеалната оздравителна ситуация. И според мен самият факт, че той разграничава света на Тони от реалния свят. Както сам го нарича, говори много добре за душевното му състояние. Той твърди, че двамата вече не мислите за развод. Има ли основание да го вярва? Да. Прошепна Уенди и Джак стисна ръката и силно до болка. Тя стисна неговата в безмълвен отговор. Едман скимна удовлетворен. Ето, че повече не се нуждае от Тони. Дани просто го изтласква от себе си. Тони вече не му носи приятни изживявания, а кошмари, които толкова го плашат, че си ги спомня само откъслечно. Изчезването на Тони няма да стане лесно, но е неизбежно. Синът ви напомня наркоман, който се отказва от наркотика. Изправи се и Торънсови също станаха. Както ви казах, аз не съм психиатър. Ако кошмарите продължават, заведете го при специалиста в Булдър. Непременно, каза Джак. А сега нека му съобщим, че може да се прибира у дома, предложи Едманс. Благодаря ви от сърце. Сега се чувствам спокоен, както не съм бил отдавна. Увери го Джак. Аз също, обади се Уенди. Когато бяха вече при вратата, Едманс се спря и погледна Уенди. Имали ли сте сестра на име Елиин, госпожо Торънс? Уенди го погледна смаяна. Да, имах. Прегазия кола пред дома ни в Съмърсуърт, в Нюхампшир. Беше на 6 години, а аз на 10 втурна се да гони топката си и я блъсна камионче за доставка на продукти. Да, ни знае ли за това? Нямам представа. Не вярвам. Каза, че сте си мислили за нея в чакалнята. Истина е, промълви Уенди. И то за пръв път от. Дори не знам от колко време насам. Думата, чес, говори ли нещо на някой от двама ви? Уенди поклати глава, но Джак се обади. Той ми спомена тази дума с нощи, но реших, че иска да каже чест. Твърде вероятно е Кимна Едманс. Момчето има силно развито чувство за чест. А сияния означава ли нещо според вас? Този път и двамата поклатиха глави. Е все едно махна с ръка Едмънс и отвори вратата към чакалнята. Има ли тук някой на име Дани Торънс, който иска да си отиде вкъщи? Здравей, татко! Здрасти, мамо! Дани се изправи зад масичката, върху която бе разтворил един брой на списанието в света на дивите животни, като следеше с пръст редовете и си мърмореше на глас разчетените думи. Той изтича към Джак и увисна на шията му. Уенди леко му разроши косата. Ако не обичаш майка си и татко си, можеш да останеш с добрия стар Бил, пошегува се Едманс. Не, сър, натъртено отвърна Дани. После прегърна с две ръце едновременно майка си и баща си, сияещ от щастие. Добре тогава, усмихнат каза Едманс и се обърна към Уенди. Ако имате някакви проблеми, обадете се пак, но не вярвам да имате. 18 албумът с вестникарски изрезки. Джак откри албума с вестникарски изрезки на 1 ноември, докато жена му и синът му се разхождаха по стария път зад игрището за Роук, който водеше към една изоставена дъскорезница, отдалечена на 4-5 километра. Времето се бе задържало добро и тримата бяха придобили невероятен за есента загар. Той беше слязал в мазето да премести стрелката на бойлера и необясним импулс го накара да вземе фенера от рафта с инструменти, и да се залови да разглежда старите книжа. Щеше да потърси също удобни места да заложи капаните, макар да имаше намерение да ги постави чак след месец. Искам всички плъхове да се завърнат от ваканцията си, бе казал на Уенди. Като си светеше с фенера, мина по край асансьорната шахта. По настояване на Уенди никога повече не бяха използвали асансьора след пристигането си и влезе в помещението зад малката каменна арка. Носът му се сбърчи. Щом на миризмата на гниеща хартия, разходи лъча на фенера наоколо, като си свирукаше през зъби. Натрупаните кашони и съндъци с книжа напомняха миниатюрен модел на андите. Повечето бяха побелели и обезформени от влага и старост, други почти се бяха разпаднали и от тях върху каменния пот се бяха разпилели пожълтели листове. По-настрани имаше струпани вестници, превързани с канап, някои кашони бяха пълни с тефтери, вероятно с четоводни книги, а други Състегнати стегнати в ластичета фактури. Издърпа най-горния вестник от една връзка и прочете голямото заглавие на първа страница. Джонсън обещава да продължи делото на Кенеди. Вестникът беше Rocky Mountain News с дата 19 декември 1963 г. Остави го върху купчинката. Каза си, че човек неизбежно се вълнува, когато влезе в непосредствен допир с историята, четейки за събития, които са били новини преди 10 или 20 години. Откри празнини в натрупаните вестници и документи. Нямаше нищо от 1937 до 1945, от 1957 до 1960, от 1962 до 1963 година. Предположи, че това са били периодите, през които хотелът е бил затворен. Обясненията на Олман за трудната съдба на хотела някак не го задоволяваха. Дори само живописното разположение на панорама би трябвало да му гарантира непрекъснат успех и да го направи притегателно място и за най-капризните знаменитости. Откри купчи на стари книги за гости, които подкрепиха убеждението му. Нелсън Рокфелер през 1950 година. Хенри Форд и фамилия през 1927 година. Джин Харлоу през 1930 година. Кларк Гейбъл и Карол Ломбард. През 1956 година Целият последен етаж бе заед за една седмица от Дарил Занук и компания. Явно добри пари се бяха сипали в сметката на хотела. В такъв случай, значи, бе управляван по възможно най-некадърния начин. Тук, в не по-малка степен, отколкото в заглавията на вестниците, се съдържаше история. Без на междуредовете на сметководните книжа и квитанциите, само дето не беше тъй очевидна. През 1922 г. президентът Уорънга Хардинг си бе поръчал цяла сьомга и каса светла бира. Но с кого ли бе ял и пил? Дали са играли покер? Дали са обсъждали стратегически въпроси? Джак погледна часовника си и си изненада да установи, че са изминали цели 45 минути, откакто бе слязал в мазето. Усещаше ръцете си мръсни и се боеше, че лошата миризма е проникнала в дрехите му. Реши да се качи горе и да вземе душ, преди Уенди и Дани да са се върнали мина бавно помежду хребетите от хартия, усещайки мисълта си жива и пъргава. Не се бе чувствал така от години. Може би романът, който си бе обещал до някъде на шега, все пак щеше да се появи. Нищо чудно дори да лежеше готов тук, погребан под купищата стара хартия. Можеше да бъде художествен или исторически, а защо не и двете заедно? Несъзнателно измъкна кърпата от джоба си и изтри устни. И тък му тогава видя албума. Върху една камара тефтери, Наклонена като кулата в пиза, лежеше книга с дебели кожени корици, превързана с златна лентичка. Обзет от любопитство, той приближи и я взе. По-горната корица имаше дебел слой прах. Хвана хоризонтално книгата, издуха праха и я отвори. В същия момент отвътре излетя една картичка и той сбърз жести улови, преди да е паднала на мръсния пот. Беше открема в картон и върху нея бе гравирана предната фасада на хотел Панорама с светещи прозорци. Поляната отпред бе празнично украсена с японски фенери. Изглеждаше съвсем като истински този хотел от преди 30 години. Хорас М. Даруент има удоволствието да ви покани на бал с маски по случай тържественото откриване на хотел Панорама. Вечерята ще бъде поднесена в 20.00 часа. Сваляне на маските в полунощ 29. август 1945 г. Арес Випи. Вечеря в 8. Сваляне на маските в полунощ представяше си ги съвсем ясно в балната зала. Най-богатите мъже в Америка и придружаващите ги красавици. Смокинги, колосани бели наградници, вечерни рокли, оркестър. Звън на чаши и пукот от тапите на шампанското. Войната е свършила, по-точно вече е почти в края си. Напред е бъдещето. Бляскаво и обещаващо. Америка е световният колос и най-после тя самата го е осъзнала и приела. В полунощ прозвучава викът на самия Даруент «Свалете маските! Свалете ги всички!» Маските падат и над всички витае алената смърт. Намръщи се. От кое ли кът, че на подсъзнанието му бе изкочил цитатът. Това беше по-най-кръвожадният от всички американски писатели. Нищо не можеше да бъде по-чуждо на по-отприветливо сияещия хотел на картичката. Върна я на мястото й и отгърна на следващата страница. Един от денвърските вестници съобщаваше за тържественото повторно откриване на хотела, готов за първите гости през май 1947 година, под заглавия панорама ще стане най-изисканото средище за развлечение в света. Новият собственик, Хорас Дъруент, бе представен като загадъчен калифорнийски милионер, вложил в това си начинание над 1 милион долара. Джак се усмихна и обърна страницата. Следваше изрезка от Нью-Йоркския неделен Таймс с портрет на Дъруент и статия за живота му. От снимката го гледаше типично лице на счетоводител. Единствено очите показваха, че става дума за по-особена личност. Джак набързо прегледа статията. Повечето от информацията му бе известна от материал в Ньюзуик, появил се преди една година. Даруент бе роден в бедно семейство и вместо да учи в университет, бе постъпил във флотата. Бързо се беше издигнал, а после бе напуснал огорчен поради спор около патента за нов тип пропелер, изобретен от него. В борбата между флотата и неизвестния млад човек на име Хорас Даруент победител, както би следвало да се очаква, бе станал Чичо сам. Алачичо сам никога повече не беше получил патент, а такива бе имало доста. В края на 20-те и началото на 30-те години Дъруент се бе ориентирал към авиацията. Купил бе една фалирала компания, превърнал я беше в почтенска авиационна служба и бе преуспял. Последвали бяха нови патенти. Нова конструкция на крило за моноплан, носещо устройство за бомби, използвано от летящите крепости, при атаките над Хамбург, Дрезден и Берлин, картечница, охлаждана със спирт, прототип на ежекционно кресло, използвано по-късно в американските реактивни самолети. И през цялото време счетоводителят, съжителстващ в една и съща кожа с изобретателя, бе трупал капитали, верига от фабрики за муниции в Нью Йорк и Нью Джерзи. Пет текстилни предприятия в Нова Англия. Химически заводи в разорения и изнемогващ юг. В края на голямата економическа криза от състоянието му бяха останали шепа контролни пакети акции, закупени на абсурдно ниски цени, и продаваеми в дадения момент на още по-низки. Дъроент се бе пошегувал на всеослушание, че ако обяви пълна ликвидация, ще събере средства колкото за един шевролет на старо. Джак си припомни слуховете, че някои от средствата, до които Дъроент прибягнал, за да си задържи главата над водата, били не до там чисти. Имал вземане даване с контрабандистите на алкохол. Проституция в Средния Запад. Връзки с комарджийския бизнес по западното крайбрежие. Може би най-прочутата инвестиция на Даруент бе покупката на филмовата студия Топ Марк, която не бе правила печеливш филм след като детето звезда, малката Марджери Морис бе починала от свръхдоза Хероин през 1934 година. Тогава бе 14-годишна и нейното амплоа бяха роли на сладки 7 годишни момиченца, които спасяваха разклатени семейства и бездомни кученца обвинени несправедливо, че са удушили някоя кокошка. Студията й организира най-голямото погребение, известно в историята на Холивуд, и разпространи официалната версия, че Марджери се заразила от изтощаваща организма болест, когато изнасяла програма в едно нью сиропиталище. Някои циници бяха подхвърлили, че венците и цветята са тъй изобилни, защото студията погребва самата себе си. В този момент Дъруент Купи, топ Марк, не е един хитър бизнесмен и необоздан секс маняк на име Хели Финкъл да я управлява и две години преди Пърл Харбър студията имаше зад гърба си 60 филма. Някои от тях минаха с голям успех. В един филм анонимен художник по костюмите бе стъкмил за героинята Сотиен без през рамки за роклята, с която трябваше да се появи във възловата сцена и която откриваше от нея почти всичко, освен белега и порождение под гънката на хълбуците. Даруент се прочу и по край това си изобретение и славата му била и скандална, продължаваше да расте. От войната излезе богат и продължи да увеличава състоянието си. В светските хроники го величаеха като приятел на кралски особи, президенти и прочути главатари на банди. Говореше се, че е най-богатият човек в света, ала все пак не успял да превърне панорама в печелившо перо, помисли си Джак. Остави за малко албума и извади тефтерчето и автоматичния молив, който винаги носеше у себе си. Надраска бележка, вишха, дъруенд в библ на Сайдуиндър. После прибрате в търчето и отново се зае с албума. Прескочи следващия материал, като реши да го прочете подробно по-късно. Нататък изобилстваха изрезки за предстоящи и минали събития в Панорама. Сред гостите се споменаваха висши служители в Топ Марк и филмови звезди. И тогава идваше ред на изрезка от 1 февруари 1952 година. Милионер продава инвестициите си в Колорадо. В дописката се съобщаваше, че сред другите си вложения в Колорадо Дъруент е продал и най-прочутото сред тях – Хотел Панорама, на някакво калифорнийско сдружение от инвеститори. Наистина, каза си Джак, продал е не само хотела, но и други имоти, ала все пак. Изтри устни с ръка и изпита остро желание да пине нещо. Добре щеше да му дойде тъкмо сега. Продължи да разлиства страниците. Калифорнийското сдружение бе задържало хотела само за два сезона и го бе препродало на колорадска компания, наречена планински курорти. През 1957 г. тя бе фалирала след сериозни обвинения в корупция и измами по отношение на акционерите. Президентът ти се бе застрелял два дни след като бе призован от предварителното следствие. До края на десетилетието хотелът бе останал затворен. От този период имаше само една единствена статия озаглавена някогашен луксозен хотел, изпаднал в разруха. При вида на снимките към текста сърцето на Джак се сви. Олющената боя на парадния вход, запуснатата поляна отпред, прозорците, изпотрошени от бури и камъни. Това също щеше да бъде част от книгата, ако действително я напишеше. Фениксът възродил се от пепелта. Обеща си, че с цялото си старание ще се грижи да поддържа хотела сякаш до днес не си бе давал сметка за истинската си отговорност тук, а тя беше един вид отговорност пред историята. През 1961 г. четирима писатели, двама от които носители на наградата Пулицар, бяха наели панорама за писателска школа. Това бе продължило цяла година. Един от обучаваните се бе напил, кой знае как бе щупил прозорец на третия етаж и се беше пребил на циментовата площадка долу. Вестникът намекваше, че може да е било самоубийство. Всеки голям хотел си има своите скандали, бе казал Уотсън. Също както и всеки хотел си има дух. Защо ли? Ами хората идват и си отиват. Внезапно му се стори, че чувства върху себе си цялата тежест на панорама. Издигаща се нагоре 110 стаи за гости, складове, кухня, килери, хладилни помещения, фоайе, бална зала, ресторант. В стаята жените идват и си отиват. И над всички витае алената смърт. Изтри устните си и обърна нова страница в албума. Беше вече към края и за първи път съзнателно си зададе въпроса, чий ли е той и защо е оставен върху най-високата купчина книжа в мазето. Ново заглавие. Този път с дата 10 април 1963 г. Под него се съобщаваше, че Сдружение от Лас Вегас купува Хотел Панорама с цел да го превърне в клуб за висши финансисти и бизнесмени. Следващата изрезка беше от 4 месеца по-късно. Хотелът вече работеше с нова управа. Очевидно, сред членовете на клуба нямаше никой интересен за вестника, защото не се споменаваше нито едно име. Ала на следващата страница го чакаше изненада. Милионерът Дъроен се завръща в Колорадо през задната врата. Датата беше 27 юли 1964 година. В материала се правеха догадки, че е възможно Дъроент повторно да е закупил хотела, ала загадъчен относно делата си както винаги, магнатът не бе дал никакво изявление. Следваше изрезка от септември същата година, съдържаща статия от Джош Бранигар. Джак смътно си спомняше, че този журналист, известен на времето със своите проучвания на тъмни дела, бе починал през 1968 или 69 г. Мафията запълва свободни пространства в Колорадо. Джош Бранигар. По всяка въроятност мафиотските шефове са си намерили ново убежище в хотел, сгушен сред скалистите планини. Хотел Панорама. Това несмилаемо камъче, притежавано без успех от десетина различни влиятелни личности и групировки, откакто за пръв път е отворил врати през 1910 г., сега действа като клуб уж за необвързани бизнесмени. Въпросът е с какъв бизнес всъщност се занимават членовете на този клуб. Членовете, присъствали през седмицата 16-23 август, могат да ни дадат известна представа за това. Списъкът ни бе предоставен от бивш служител в High Country Investments компания, за която на времето се предполагаше, че служи като прикритие на корпорацията Дървент. Сега изглежда по-вероятно интересите на магната Дървент в High Country ако изобщо съществуват такива да са изместени от тези на собствениците на комарджийския бизнес в Лас Вегас, а тези собственици неведнъж са били свързвани с главатарите на подземния свят. Нататък бяха изредени присъстващите, като всяко име бе придружен от кратка биографична справка, сочеща все към върховете на международната мафия. Джак четеше с изумление и постоянно бършеше устните си с длан. Банкер с връзки в Лас Вегас, мъже от Нью Йорк, които по край бизнеса си с готово облекло очевидно въртяха доста странични дела. Други, за които се знаеше или подозираше, че са забъркани в наркотрафик, обири и убийства. Господи, какви истории! И те всички бяха отсядали тук, точно над главата му, в тези пусти сега стай. Забавлявали се бяха с скъпи проститутки на третия етаж. Изпили бяха безбройни каси с шампанско. Нищо чудно да бяха сключвали сделки за милиони долари в самия президентски апартамент. Биваше си го сюжета. С леко треперещи пръсти той отново измъкна бележника си и си отбеляза да потърси сведения за тия хора в Денвърската градска библиотека, щом службата му на пазач приключи. Та значи всеки хотел си имал своя дух, панорама, несъмнено, се обитаваше от цяла компания духове. Най-напред самоубийство, после мафията, какво още? Следващата изрезка бе толкова голяма, че бе прегъната на две. Джаки разгъна и замръзна. Снимката пред него сякаш оживя. Несъмнено тапетите бяха сменени след юни 1966 година. Но нямаше как да не разпознае прозореца, от който се откриваше дивната гледка. Беше западният изглед от президентския апартамент. Едва след това забеляза сцената на убийството. Стената покрай вратата на дневната, водеща в спалнята, бе оплискана в кръв и сивобяла маса, която можеше да бъде само от мозъчна тъкан. Полицай с безизразно лице стоеше край труп, за вид с одеяло. Джак се взираше поразен, после погледът му се премести към заглавието. Убийство в гангстерски стил в Колорадски хотел. В планински бизнес клуб е застрелян прочут водач на престъпна банда. Още двама мъртви. Сайдуиндър, Колорадо. На 60 км от това спокойно градче, в самото сърце на скалистите планини, е била извършена екзекуция в типично гангстерски стил. Хотел Панорама, купен преди 3 години от ласвегаска компания и открит като бизнес клуб стана сцена на тройно убийство. Другите двама мъже са или придружители, или телохранители на Витори от Дженели, известен също като Касапина поради подозренията за участието му в прословутото бостанско клане преди 20 години. Полицията била повикана от Робърт Норман, управител на Панорама, който обяснил, че чул изстрели, а някои от гостите му съобщили, че видели двама въоръжени мъже с чорапи на главите да се спускат тичешком по пожарното стълбище отзад и да отпътуват с бежов кадилак. Полицейският служител Бенджамин Мурър открил два мина мъртви, идентифицирани в последствие като Виктор Бурман и Роджер Макаси, и двамата от Лас Вегас, пред вратата на президентския апартамент, в който са отсядали двама американски президенти. Вътре Мурър намерил тялото на Дженели, простряно на пода. Дженнели очевидно се опитвал да избяга от нападателите си, когато бил застрелен. Според Мурър, стрелбата е извършена отблизо с едрокалибрени автоматични пистолети. Чарлз Грондин, представител на компанията, която по настоящем притежава панорама, не беше открит в продължение на. Под изрезката някой беше написал с химикалка. Отнесоха топките му със себе си. Джак смразен се взря в думите, неспособен да откъсне поглед. чий беше този албум, най-сетне преглътна мъчително и обърна страницата. Още един материал от Джош Бранигар, този път от началото на 1967 година. Прочете само заглавието. Хотелът със скандална слава, продаден след убийството на важна фигура от подземния свят. Страниците след тази изрезка бяха празни. Отнесоха топките му със себе си, пак отгърна в началото, за да потърси име или адрес, тамакар и номер на стая защото беше сигурен, че онзи, който е събирал този паметен албум, е живял в хотела. Ала нямаше нищо. Канеше се отново да прегледа всички изрезки, този път по-внимателно, когато откъм стълбите се чу глас. Джак, тук ли си, скъпи? Уенди. Стресна се гузно, сякаш бе пил тайно и тя щеше да го подуши. Що за глупости? Изтри крадешком устни и се провикна. Да, мила, търся плъхове. Тя идваше. Чу стъпките и по стълбите, после прекуси котелното. Бързо, без да си дава сметка защо го прави, пъхна албума под една купчина сметки и квитанции. Когато Уенди мина под арката, той вече се изправеше. Какво за Бога правиш тук? Почти три часа те, той се усмихна. Нима е толкова късно. Ровех се из книжата тук. Може да се каже, че се ровех да открия зловещите тайни на хотела. Думите отекнаха злокобно в съзнанието му. Уенди приближи до него, като го гледаше внимателно, и той несъзнателно отстъпи назад, неспособен да преодолее импулса си. Знаеше каква е целта й, душеше го дали, не е пил алкохол. Вероятно и тя сама не се усещаше, но той го разбра и почувства едновременно вина и раздразнени. От устните ти тече кръв, глухо продума Уенди. Така ли? Пипна устата си и трепна от смадящата болка. По пръста му остана кръв. Чувството му на вина се засили. Пак си си търкал устата, каза тя. Сигурно, Свира мане и заби поглед в земята. Измъчваш се страшно, нали? Не, не чак толкова. Започна ли да ти полеква вече? Той я е погледна и с усилие пристъпи напред. Когато краката му се движеха, беше някак по-лесно. Приближи до жена си и я е прегърна през кръста. Отмахна един руски чур от шията й и я е целуна. Да, отговори! Къде е Дани? Някъде наоколо. Навън се заоблачи. Гладен ли си? Той плъзна ръка, постегнатите й хълбоци и с престора на поход изрече, като вълк, мадам, хайде, умната, не започвай нещо, което не можеш да довършиш. Какво ви се харесва, мадам, продължи той да се притиска към нея. Мръсни снимки, по-особени позички. Когато минаха по тарката, той се извърна през рамо да погледне кашона, където бе оставил албума. Чи беше? При загасената светлина, той беше само очертание. Почувства облегчение, че отведе Уенди надалеч от него когато наближиха стълбите, желанието му вече не бе престорено, а истинско, може би, каза тя. Но след като ти приготвим един сандвич, изплъзна се от него със смях. Гаделичкаш ме. Това влиза в тактиката на Джак Торънс за подготовка. Мадам, стига смешнико. Какво ще кажеш за шумка и кашкавал? Като предястие. Качиха се заедно по стълбите и Джак не погледна повече назад. Ала в ума му се въртяха думите на Уотсън. Всеки голям хотел си има някой дух. Защо ли? Ами хората идват и си отиват. После Оенди затвори вратата на мазето и там вътре всичко потъна в мрак. 19 пред стая 217 Дани си спомняше думите на друг човек, който бе работил в панорама през сезона. Разправяше, че видяла нещо ужасно в една от стаите, където се беше случила гадна история. Тая стая беше 217 и искам да ми обещаеш, че няма да влизаш в нея. Чуваш ли, Дани, ще я заобикаляш отдалеч. Вратата беше съвсем обикновена, не по-различна, отколкото всички останали на първия и втория етаж. Тъмно сива на цвят, в средата на един от страничните коридори. В цифрите върху нея също нямаше нищо особено. Двойка, единица и седмица. Чудо голямо. Точно под тях имаше малко стъклено кръгче, шпионка. Дани беше пробвал вече няколко. Отвътре коридорът се виждаше чудесно. Но отвън можеше да се напрягаш колкото си щеш и пак нищо нямаше да зърнеш. Хитро измислено. След разходката зад хотела, мама му беше приготвила любимите неща за обяд, бобена чорба и препечен сандвич с колбас и кашкавал. Хапнаха в кухнята на Дик и си побъбриха. Кухнята му беше най-любимото място в хотела и като че с мама и татко бе същото, защото след като два-три дни се храниха в ресторанта, по взаимно съгласие се преместиха в кухнята, като подредиха столовете си около касапската дъска на Дик Халоран която всъщност беше почти колкото кухненската им маса в апартамента в Стовингтон. В ресторанта беше някак потискащо, дори когато всички лампи светеха и звучеше музика от уредбата в офиса на рецепцията. Човек продължаваше да се чувства като един от тримата, седнали на маса, заобиколена от още десетина маси, всичките празни и покрити с прозрачна му шема. Мама каза, че било като да вечеряш в Роман на Хорас Уолпол, а татко се засмя и се съгласи. Дани не знаеше кой е Хорас Уолпол но беше сигурен, че ястията на майка му станаха по-вкусни, щом се преместиха да се хранят в кухнята. Продължаваше тук, там да открива следите на Дик Халоран и те го успокояваха като дружеско присъствие. Мама беше изяла само половин сандвич и не бе вкусила супата. Каза, че татко сигурно е излязал пешна разходка, след като и фолксвагенът и хотелското камионче си седят на паркинга. Оплака се, че е уморена и иска да си полегне за около час, стига той да обещая да се забавлява самичък, без да пострада и да направи някоя беля. С пълна уста Дани съобщи, че сигурно ще успее. Защо не идеш на детската площадка? Попита го тя. Мислех, че ти харесва. Там има и пясък за камиончетата ти и други интересни неща. Той преглътна и храната мина бавно през гърлото му като суха корава буца. Може и да отида, промърмори и започна да върти копчето на радиото. Пък и уния интересни храсти във форма на животни. Добави тя, като взе празната му чиния. Баща ти май ще трябва скоро да ги подстригва. Да, отрони той. Проклетите храсти. Кой ги подряза да приличат на животни? Ако видиш баща си преди мен, кажи му, че съм си полегнала. Добре, мамо. Тя остави мръсните съдове в умивалника и се върна при него. Щастлив ли си тук, Дани, с мостаците от мляко по горната си устна? Той я погледна невинно. Аха, няма ли ги вече лошите сънища? Няма ги. Тони бе идвал при него веднъж, когато си беше легнал да спи, и викаше името му някъде отдалеч, но Дани силно стисна очи и не ги отвори, докато Тони не си отиде. Сигурен ли си? Да, мамо. Майче му повярва, защото изглеждаше доволна. А как е ръката ти? Той я е размаха пред нея. Съвсем добре е вече. Тя кимна. Джак бе занесъл стъклената купа, пълна са замръзнали оси, в пристройката за инструменти и беше изгорил гнездото. От тогава повече оси не се бяха появявали писа на един адвокат в Болдър и му изпрати снимките с ръката на Дани, а той се обади преди два дни и развали настроението на Джак за цял следобед. Адвокатът се съмняваше, че ще могат да осъдят фирмата, произвела спрея за унищожаване на оси, защото нямаше друг свидетел, освен самия Джак, който да потвърди, че инструкциите на опаковката са точно спазени. Джак предложи да купят още опаковки и да ги пробват, но адвокатът го увери, че шансът да спечелят делото е нищожен дори, ако всички те се окажат дефектни. Даде му пример с човек, който паднал от нестандартна стълба и си щупил гръбнака. Но при все това не успял да осъди фирмата производител. Уенди подкрепяше Джак във възмущението му, но тайничко се радваше, че Дани се е отървал толкова леко от премеждието. Най-добре беше да оставят съдебните дела на хората, които разбират от тях. А за турансови такова нещо определено не можеше да се твърди. Пък и от тогава оси не се бяха мяркали. Иди да си поиграеш, шефе. Забавлявай се. Но той не се бе забавлявал. Поскита безцелно из хотела, като надничаше в килерите на камериерките и складовите помещения. Търсеше нещо интересно, не го намираше и продължаваше да обикаля коридорите, заслани с мокет на синьо, черни шарки. От време на време опитваше да отвори някоя врата. Но разбира се, те всички бяха заключени. Дани знаеше къде стои шперцът, дето ги отваряше, но татко му бе казал, че не бива да го пипа. Пък и той сам не искаше. Нали така? Защо си тук? В крайна сметка нямаше нищо безцелно в обикалянето му. Някакво нездраво любопитство го бе довело пред вратата на стая 217. Спомняше си една история, която татко му бе чел веднъж, като беше пиян. То бе отдавна, но все така ясно си я спомняше. Мама се скара на татко, задето чете такива ужаси и на тригодишно дете, наричаше се синята брада. Заглавието също му се бе запечатало в памета, защото тогава най-напред си бе помислил, че татко казва синята брадва. И това много го заинтригува. Всъщност в историята се разправяше за жената на синята брада, красавица с руси коси, като на мама. След като синята брада се ожени за нея, двамата заживяха в огромен изловещ замък, който доста му напомняше хотел Панорама. Всеки ден когато синята брада отиваше на работа, заръчваше на хубавата си женичка да не поглежда в някаква стая. Макар ключът да си висеше на кукичката, също както шперцът висеше долу в офиса. Тя ставаше все по-любопитна да узнае какво ли има в заключената стая. Опитваше се да надзърта в нея през ключалката, също тъй безуспешно, както Дани се бе помъчил да погледне през шпионката на 217-та стая. Дори беше нарисувана как я коленичила и се мъчи да види нещо под процепа на вратата. Ала той бе твърде тесен. Изведнъж вратата се бе отворила широко и, в старата приказка разкрилата се пред очите и картина бе описана най-старателно, с ужасяващи подробности. Запечатали се ярко в съзнанието на Дани. В стаята се намираха отрязаните глави на предишните седем съпруги на синята брада. Всяка на свой пиедестал, цяло цапан с кръв, с очи, на които се виждаше само бялото и усти, разкривени в неми писъци. Ужасена, тя се бе обърнала, за да избяга от стаята но на прага беше застанал не друг, а синята брада, с страшни, горящи очи, и бе препречил пътя. Казах ти да не влизаш в тази стая. Рече синята брада и извади меча от ножницата си. Но, уви, ти се оказа също тъй любопитна, както предишните седем, и макар, че те обичах най-много, ще свършиш като тях. Приготви се да умреш, клетнице. Дани смътно си спомняше, че приказката имаше щастлив край. Но тази подробност бе напълно изместена в съзнанието му от двата налагащи се образа. Навладяващо притеглящата заключена врата, криеща зад себе си някаква голяма тайна, и на самата кошмарна тайна, повторена седем пъти. Заключената врата и зад нея главите, отрязаните глави, пресегна се и едва ли не кредешком докосна бравата. Нямаше представа колко дълго бе стоял пред сивата заключена и безизразна врата. На три пъти ми се стори, че виждам разни неща вътре, лоши неща но господин Халоран. Дик бе казал също, че според него тия неща не могат да сторят зло на човека. Те бяха просто като страшните картинки в книга и толкова. А може би той нищо нямаше и да види. Но от друга страна, пъхна лявата си ръка в джоба и когато я извади, в нея беше шперцът. Естествено, той през цялото време бе седял в джоба му. Взе да го върти на металната веришка и го наблюдаваше как се премята в кръг. Това продължи няколко минути. После Дани го задържа и го пъхна в ключалката. Влезе гладко, без да заяжда, като че през цялото време бе искал да легне тъкмо там. Бе обещал на Дик Халоран да не влиза в тази стая. А обещанието, то се знае, беше нещо сериозно. Ала любопитството го подлодяваше като сърбеш на място, по което не бива да се чешеш. Същото онова любопитство, което те кара да поглеждаш през пръстите си дори на най-страшните места във филмите на ужасите а онова, което се намираше зад вратата, при това не беше филм. Внезапно посегна с ръка, без да е сигурен какво точно движение ще направи тя, додето пръстите му не издърпаха шперц от ключалката. Още един миг се взира в вратата с разширени си вусини очи, после се обърна и побягна по коридора към стълбишната площадка. Нещо го накара да спре и за момент не можа да разбере какво е то. После си припомни, че точно затъгъла, по пътя към стълбите, на стената е закачен онзи старомоден пожерогасител, сгушил се там като дремеща змия. Дани предпазливо надникна и зад ъгъла. Пожерогасителят си беше там, червеният му корпус бе прикрепен към стената, а плоският маркуч бе намотан няколко пъти. Над пожерогасителя в една стъклена витринка бе поставена брадва, подобно на музеен експонат, а на червен фон с бели букви бе написано «При спешен случай счупете стъклото». Дани успя да разчете думите спешен случай, защото така се наричаше едно от любимите му телевизионни предавания. Но за останалите не беше сигурен. Спешен случай означаваше пожар, експлозия, автомобилна катастрофа, болница, понякога смърт. Никак не му харесваше този мъркуч, провесен на стената. Когато беше сам, винаги притичваше по край тези пожарогасители, за да се отдалечи по-бързо от тях. Нямаше причина за това. Просто така се чувстваше по-спокоен и сигурен. Когато пристъпи и затъгала, сърцето му силно биеше в гърдите. Огледа се надолу по коридора. Мама беше недалеч от тук и спеше. А ако татко се бе върнал, сигурно ядеше сандвич в кухнята и четеше книга. Просто щеше да мине най-спокойно покрай тоя тъп пожерогасител и да слезе по стълбите. Пристъпи напред, като се движеше по край на срещната стена и дясната му ръка се опираше на копринените тапети. 20 стъпки го деляха. 15. 10. В този миг Краят с месинговата дюза внезапно се плъзна от мястото си и с глух шум падна на пода. Лежеше там и тъмната дубка сочеше към Дани. Той се закова на мястото си и кръвта забоча в ушите му. Остата му пресъхна, а ръцете несъзнателно се свиха в юмруци. Дюзата просто си лежеше на пода и невинно проблясваше, а маркучът, прикрепен към нея, водеше към намотаното роло на стената. Добре да беше паднала, какво толкова, най-обикновен пожарогасител и нищо повече. Глупаво беше да го оприличава на отровна змия от света на животните, която го бе чула и се беше събудила. Какво като общитият брезент върху Маркуча напомняше Люспи, просто щеше да го прекрачи и да слезе по стълбите, може би малко по-бързо от обикновено, за да е сигурен, че няма да се плъзне след него и да се увие около крака му. С лявата ръка си изтри устните, несъзнателна имитация на жеста на баща му и направи крачка напред. Маркучът не помръдна. Още една крачка. Пак нищо. Ето, видя ли какъв си глупчо? Наплаши се смисли за онази нищо и никаква стая и за синята брада, а на Маркуча просто му е дошло време да падне. И толкос. Дани пристъпи отново. Дъхът излизаше със свистене от пресъхналото му гърло. Усещаше как след миг ще го обземе паника. Започна да му се иска Маркучът наистина да помръдне, та поне да е сигурен в опасенията си. Приближи още малко. Вече бе на такова разстояние, че краят му можеше да го удари. Но как ще те удари или охапе, истерично си помисли той, след като е само един мъркуч. Ами ако мъркучът бе пълен с оси, ако гъмжеше от кафявите им тела, напоени с есен на отрова, изведнъж осъзна, че е почти смразен от ужас. Ако не направеше усилие да размърда краката си, те можеха да се залепят за килима и той щеше да си остане така, взрян в черната дупка на дюзата като птичка, втренчена вцепенено в главата на змия. Щеше да остане така, докато татко му го намереше. И после какво? Сневолно изтръгнало се стенание се принуди да хукне. Щом стигна до Маркуча, някакъв трик на светлината на кара Дюзата, сякаш да се раздвижи, като че готова да се нахвърли върху него. И той отскочи високо над нея. В паниката си имаше чувството, че е стигнал чак до тавана, че косата му се допира до мазилката, макар по-късно да си даваше сметка, че не може да е било така. В следващия миг се озова от другата страна на Маркуча и се затича с все сила. Ала тогава го чу да идва зад гърба му, следваше го по петите и дюзата глухо потропваше по пода, а дългото му тяло се промъкваше като гърмяща змия през суха трева. Приближаваше настървено към него и внезапно разстоянието до стълбите му се стори огромно. Те сякаш се отдалечаваха със същата скорост, с която той тичаше към тях. Татко, опита се да извика, но стегнатото му гърло не пропускаше нито звук. Беше съвсем сам. Шумът зад гърба му се засилваше. Змията бе вече до сами него и сигурно в този миг се готвеше да скочи и да изстреля бистра строя от отровата, събрана в месинговото и гърло. Най-сет не стигна до стълбите и трябваше да се хване за парапета, за да запази равновесие, защото почти виждаше вече как се търкулва през глава надолу. Хвърли поглед през рамо. Маркучът не беше помръднал. Стоеше си като преди, леко размотан, слежаща на пода дюза, сочеща равнодушно към него. Видя ли глупчо, Смъмра се той. Всичко сам си измисли, бъзлю такъв. Бъзлю. Но ръката му не пускаше парилото и краката трепереха от преживяната оплаха. Никога не те е преследвал, убеждаваше го разумът му, а той се вкопчи в тази мисъл и продължи да си я повтаря. Никога не те е преследвал, никога не те е преследвал, никога нямаше от какво да се страхува. Та той можеше дори да се върне и да закрепи падналия маркуч на мястото му, стига да искаше. Можеше но майче нямаше да го направи. Защото какво щеше да стане, ако той наистина го бе преследвал и се бе ядосал, че, че не може да го хване? Маркучът продължаваше да лежи на пода и като че го предизвикваше да се върне и да опита отново. Задъхан, Дани се втурна надолу по стълбите. 20 разговор с господин Улман. Обществената библиотека в Сайдуиндър беше малка стара сграда на една пресечка от търговския център. Широката бетонна пътека, Водеща към входа й, бе наслана с умрелите цветя от лятото. На поляната отпред се издигаше голяма бронзова статуя на генерал от гражданската война, за когото Джак не беше и чувал, макар като ученик да бе много запален по гражданската война. Теченията на вестниците се пазеха на долния етаж. Можеше да се намери Сайдуиндърският газет, фалирал през 1963 г., ежедневникът на Истас парк и Булдърският камера. Денвърски вестници нямаше. Джак въздъхна и реши да се заеме с камера. Когато стигна до папките от 1965 г., истинските броеве на вестниците бяха заменени с микрофилми. Подарък от федералното правителство. Гордо му съобщи библиотекарката. Надяваме се да обработим течението от 58 до 64 година, когато ни дойде редът следващия път, но те са толкова бавни. Не мислите ли? Ще бъдете внимателен. Нали? Имам ви доверие. Повикайте ме, ако ви трябвам. Единственият апарат за четене беше се замъглена леща, и когато след 45 минути работа с него Уенди постави ръка на рамото на Джак, слепоочията му вече пулсираха от болка. Дани е в парка, каза му тя. Не ми се иска да остава там още дълго. Колко време ще се бавиш? 10 минути, отговори той. Бе проследил и последните факти от занимателната история на хотел Панорама. Годините помежду убийството на гангстерския бос и поемането на хотела от Стюарт Улман и Сие ала все така нещо го спираше да говори на Ленди за това. С какво се занимаваш всъщност? Попита тя. Разроши косата му, докато го казваше. Но гласът й не звучеше много безгрижно. Чета историята на панорама. Имаш ли конкретна причина? Не, просто любопитство. Открили нещо интересно? Нищо особено, отвърна той, като се опита да придаде повече приветливост на тона си. Тя си пъхаше носа, както винаги го бе правила още от времето, когато живееха в Стовингтън и Дани беше пеленаче. Къде отиваш, Джак? Кога ще се върнеш? Колко пари имаш у себе си? Ще вземеш ли колата? Ал ще бъде ли степ? Би ли останал трезвен? Моля те! И все в тоя дух. С извинение, тя го бе подтикнала към пиенето. Това може и да не беше единствената причина. Но защо най-сетне да не си каже истината и да не признае, че и Уенди има пръст, Цялата работа. Все мрънкаше и питаше, докато на човек му идваше да я стисне за гърлото, та да я накара да млъкне с. Къде? Кога? Как? Сили? Не си ли? Били? Тия нейни безкрайни въпроси. От тях го хващаше. Главоболие, махмурлук. Главоболие. Апаратът. От проклетия апарат за четене беше. Изкривяваше буквите. Затова тъй го цепеше главата. Джак, добре ли си? Изглеждаш ми, блед. Той рязко се дръпна от ръката, която тя допря до челото му. Много съм си добре, изрече троснато. Уенди опита да се усмихне, но усмивката излезе някак плаха. Ами тогава, щом ти, ще те почакам в парка с Дани. Тя тръгна към вратата и на мястото на неуверената усмивка по лицето й се появи оскърбено изражение. Уенди, извика я той. Тя бе вече на вратата и се извърна към него. Какво, Джак? Той стана и отиде при нея. Извинявай, мила. Май наистина не съм много добре. От апарата е. Лещата изкривява буквите и главата ме заболя много силно. Имаш ли аспирин? Имам. Тя порови в чантата си и извади тубичката. Задръж го. А екседрин да ти се намира. Но видя стреснатия е и поглед и се укори. Това беше малка шега помежду им от времето, преди проблемът му с алкохола да стане тъй сериозен, че подобни шеги да са неуместни. Той твърдеше, че екседринът е единственото достъпно лекарство без рецепта, което ликвидира махмурлука на минутата. Няма екседрин!» отвърна тя. Съжалявам. Няма нищо, измърмори той. И това ще свърши работа. Но естествено, никаква работа нямаше да му свърши и на нея сигурно и беше ясно. И тя беше едната пачка на моменти. Искаш ли вода? С бодър тон го попита Уенди. Не, само искам да ти видя гърба най-сетне. Дявол те е взел. Не. В съседната читалня има чешма. Благодаря ти. Няма защо. Тя тръгна да се качва по стълбите с грациозно движение на хубавите си крака под бежовата вълна на пола. Ние ще сме в парка. Добре. Джак разсеяно пъхна тубичката с пирин в джоба си, върна се до апарата и го изключи. Когато се увери, че си е отишла и той се качи горе. Господи, какво ужасно главоболие! При положение, че човек се бе мъчил стоя с капан визьор, за отеха му се полагаха поне две-три питиета. Помъчи се да отпъди мисълта от съзнанието си и усещаше как раздразнението му все повече расте. Приближи до гишето на рецепцията, премятайки в ръце кибрите на кутийка с телефонен номер на нея. Госпожо, имате ли обществен телефон? Не, но можете да използвате моя, ако е за градски разговор. Не, съжалявам, между е. Тогава отидете в другерията. Там имат телефонна кабина. Благодаря ви! Излезе навън и мина покрай статуята на неизвестния генерал от гражданската война. Тръгна към търговския център с ръце, пъхнати в джобовете, а главата му продължаваше да дрънчи като оловна камбана. Небето също беше оловно. Бе 7 ноември и с настъпването на новия месец времето рязко се беше влушило. На няколко пъти бе валял сняг. През октомври също бяха прехвърчали снежинки, но без да натрупа. А сега заледяването се бе задържало и кориците лед проблясваха под слънцето като кристали. Само, че днес нямаше слънце и когато той стигна до дрогерията, отново запрехвърча сняг. Телефонната кабина беше в дъното и докато минаваше покрай рафтовете с лекарства, зърна познатите зелени кутийки с бял надпис. Взе една, плати я на касата и после отиде до телефона. Затвори вратата на кабината. Постави на поличката кибритената котия с номера и монетите и избра нулата. Вашата поръчка моля. За Форт Лодърдейл, Флорида, съобщи той на телефонистката и продиктува номера там, както и номера на кабината. Тя му каза, че първите три минути ще струват долари 90 и той пусна 8 монети от почетвърт долар, като болезнено потрепваше при всяко извънтяване в ухото си. После, додето се разнасяше на разчленимия шум на далечни сигнали, Измъкна от котийката зеленото шишенце екседрин, извади от него три хапчета, които нареди на поличката до останалите монети и отново го захлупи с бялото капаче. На другия край на линията се чу първото позваняване. Тук, Корорт Сърф Сант. какво обичате, моля, прозвуча звънък женски глас. Свържете ме с управителя, ако обичате. Господин Трент ли ви трябва или. Трябва ми, господин Олман. Струва ми се, че господин Олман е заед в момента, но ако желаете, да проверя. Да, кажете му, че се обажда Джак Торънс от Колорадо. Момент, моля. Джак усети как първоначалната му неприязан към тоя надут дребоса Колман се връща с нова сила. Взе една от таблетките екседрин от поличката, разгледа я за миг, после я пъхна в уста и я задъвка бавно и с наслада. Вкусът и мигом го изпълни като изникнал спомен, в който неразделно се смесваха удоволствието и силната потиснатост. Сух и горчив, но властно натрапващ се вкус. Преглътна с гримаса. Да дъвче таблетките, му бе навик от дните на пиянство. От тогава не беше го правил. Но когато главоболието бе толкова силно, сдъвканото хапче сякаш действаше по-бързо. Чел беше някъде, че когато дъвчеш аспирин или производните му, се пристрастяваш към тях. Къде ли го беше чел? Сбърчи чело в усилие да си припомни. Тогава в слушалката прозвуча гласът на Уман. Торанс, какво се е случило? Нищо не се е случило, отвърна той. Бойлерът си е вред и аз още не съм решил да убивам жена си. Ще го отложа за след празниците, когато ме налегне скуката. Много смешно. Защо се обаждате? Заед съм. Да, вие сте заед човек, разбирам. Обаждам се заради някои неща, които пропуснахте, когато ми разправяхте славната история на Хотел Панорама. Например факта, че Хорас Дъруенд го продал на някаква група от Лас Вегас която го прехвърляла през толкова много подставени компании, че накрая дори щатските власти не били наясно кой е действителният му собственик. А когато минало достатъчно време, за да се загубят следите, го превърнала в убежище на мафиотски шефове, само че през 66-та година един от тях се гътнал, та хотелът бил временно затворен. По едно странно съвпадение телохранителите на Онзи умрели в същото време пред вратата на президентския апартамент. Страхотно посещение имало в президентския апартамент на Панорама. Нали? Уилсън, Хардинг, Рузвелт, Никсън и Вито Касапина. А. За един миг по линията се долавяше само смаяно мълчание. После Улман проговори меко. Не виждам по какъв начин тези обстоятелства влияят на вашите задължения, господин Торанс. Това. Най-интересното идва след убийството на Вито Дженели, не мислите ли? Още две бързи разбърквания на тестето и изведнъж Панорама се оказва притежание на частно лице, жена на име Силвия Хънтър, която по една случайност се наричала Силвия Хънтър Дъруент между 42 и 48 година. Трите ви минути изтекоха. Съобщи телефонистката. Сигнализирайте, когато приключите. Драги ми господин Торънс, всичко това е всеизвестно и погребано в миналото. На мен не ми беше известно. Поправи го Джак. Аз се и съмнявам, че много хора го знаят. Поне не цялата история. Може да си спомнят убийството на Дженели, но едва ли го свързват с честите промени на собствениците на панорама след 45-та година. И съвсем между другото Дъруент или свързани с него хора винаги успяват да предложат най-високата цена. Какво всъщност държеше тук Силвия Хънтър през 67-ма и 8-ма година, господин Олман? Бардак, нали? Торанс. Възмущението му долетя от 3000 км, без да изгуби нито градус по трасето. Усмихнат. Джак пъхна още един екседрин в устата си и го сдъвка. Продала хотела, след като известен сенатор починал в него от сърдечен пристъп. Носят се слухове, че го намерили гол, само по колан с жертиери, черни найлонови чорапи и обувки с високи токове. Обаче пък обувките били от най-фина кожа. Това е злосна лъжа, изкрещя Олман. Нима! Невинно възкликна Джак. Започваше да се чувства по-добре. Главоболието му почти изчезна сдъвка последния екседрин, наслаждавайки се на горчивия му вкус. Това беше просто нещастен случай, заяви Оман. Какво целите, господин Торанс? Ако сте намислили да напишете някоя мръсна клеветническа статия. Може би това е просто некадърен опит за изнудване. Нищо подобно, отвърна Джак. Обаждам ви се, защото вие не бяхте почтен с мен. И защото не съм бил почтен ли? Прогърмя Оман, Боже мой, да не сте очаквали да вадя мръсното беле от миналото пред хотелския пазач. За кого се мислите вие? И какво общо имат с вас тия стари истории? Или си въобразявате, че по коридорите на западното крило бродят призраци, загърнати с чершафи? Не, не вярвам да има някакви призраци. Само, че вие доста се поровихте в моето минало, преди да ме вземете на работа. Бяхте ме изправили в кабинета си като учениче, което учителят мъмри, задето е пишкало в съблекалнята. Поставихте ме в унизително положение. Не мога да се начудя на вашата дързост и нечуваното ви нахалство. Задавено процеди Уман. Ще ми се да ви уволня и сигурно ще го направя. Предполагам, че Ал Шокли решително ще се възпротиви. А аз предполагам, че надценявате желанието на Ал Шокли да ви помага, господин Торънс. За миг Джак усети как главоболието му го връхлита с цялата си сила и затвори очи от внезапната болка. Сякаш от голямо разстояние се чуда, пита. Кой притежава панорама сега? Все още корпорацията Дъруентли? Или вие сте твърде дребна риба, за да знаете? Мисля, че попрекалихте, господин Торънс. Вие сте служител в хотела с не по-големи права от момчето, обслужващо асансьора или общия работник в кухнята. Нямам намерение, да. Добре, ще пише на Ал, заяви Джак. Той не може да не знае, нали все пак е в управителния съвет. Може и да прибавя един постскриптум по отношение на корпорацията Дъруент не е собственикът. Какво? Не ви чух добре. Казах, че корпорацията Дъруент не е собственикът. Акционерите са от източното крайбрежие. Вашият приятел господин Шокли притежава най-големия пакет акции – повече от 35%. Вие, вероятно, знаете по-добре от мен дали той има някакви връзки с Дъруент. Кой друг? Нямам намерение да ви съобщавам имената на останалите акционери, господин Торанс но непременно ще доведа този въпрос до знанието на. Още един въпрос. Не съм задължен да ви отговарям. По-голямата част от историята на панорама и тази, която е за пред хора, и другата, която не е, открих в един албум с вестникарски изрезки в мазето. Голям, с бели кожени корици, превързан с златна лентичка. Имате ли представа, че може да е? Не, никаква. Възможно ли е да е принадлежал на Грейди? Пазача, който се е самоубил. Господин Торанс. Следен тон изрече Улман. Не съм уверен дори дали Грейди можеше да чете, камо ли да изрови всички тези скандални клюки, с които ми губите времето. Мисля да напише книга за Хотел Панорама. Смятам, че собственикът на албума вероятно би се зарадвал да му изкаже благодарност на първа страница. Мисля, че роман, посветен на Панорама, е едно твърде неудачно хрумване, отсъди Улман. Особено роман, изхождащ от вашата. Е, гледна точка. «Нението ви не ме изненадва. Главоболието му бе изчезнало без следа след оня моментен пристъп. Усещаше ума си остър и точен до милиметри. Такова чувство у него се появяваше, когато работата му вървеше добре или след като бе изпил третото си питие. Още един забравен ефект на екседрина. Нямаше представа дали той е универсален за всички, но при него три сдъвкани таблетки мигом повишаваха настроението. «Знам какво бихте харесали вие», каза Нолман. Туристически справочник, който да раздавате на гостите безплатно при напускането им. Пълен с лъскави снимки на планините при изгрев и зале слънце с захаросан текст под тях. А, да, непременно и раздел за знаменитостите, отсядали в хотела, но истински колоритните знаменитости, такива като Дженели и другарчетата му. Ако имах 100% сигурност, че мога да ви уволня, без да изгубя службата си, вместо 95%, каквато имам сега, Щях да го сторя на минутата, още по телефона, изрече Олман с пресекващ от ярост глас. Но тъй като са на лице 5% колебания, възнамерявам да се обадя на господин Шокли веднага, щом затворите. И от сърце се надявам това да стане скоро. Уверявам ви, че в книгата няма да има нищо невярно, подметна Джак. Не е нужно да се украсяват нещата. Защо се заяждаш с него? Да те уволни ли искаш? Не ме е грижа дали пета глава ще описва как римският папа чука духа на Дева Мария. Кресна Олман, искам да се махнеш от моя хотел. Това не е твой хотел, кресна му още по-силно Джак. И стрясък затвори слушалката. Седеше на стола, дишайки тежко, сега вече мъничко оплашен. Мъничко ли по дяволите е страшно много? И се питаше защо изобщо се бе обадил на Олман. Пак си изпусна нервите, Джак. Да, точно така бе станало. Излишно беше да го отрича. А най-лошото от всичко бе, че нямаше представа до каква степен надутия дребосък има влияние на Тал, нито пък доколко Ал би изтърпял непристойното му поведение в името на старите им лудории. Ако Улман наистина бе толкова незаменим, колкото се пишеше, и ако дадеше на Ал ултиматум, той или аз нямаше ли Ал да се окаже принуден да се съгласи с уволнението му, затвори очи и се помъчи да си представи как го съобщава на Уенди. Познай какво стана, мила. Загубих и тая служба. Този път ми бяха нужни 3000 км телефонен кабел, за да го постигна, но успях. Отвори очи и изтри устните си с кърпичка. Копнееше за едно питие. По дяволите нужно му беше да пийне. Наблизо на улицата имаше кафене и нищо не му пречеше да глътне набързо една бира на път за парка, колкото да поталожи безпокойството си. Безпомощно стисна ръцете си в юмруци. Въпросът не му даваше мира. Защо изобщо се бе обадил на Олман? Номерът на сърф Сант Дейл беше записан в малко тефтерче до телефона в офиса, сред номерата на водопроводчици, дърводелци, електротехници и други майстори. Джак го бе преписал върху кибритената котия малко след като стана от леглото сутринта и идеята да се обади на Олман вече бе готова в съзнанието му и много го развеселяваше. Но какво бе целял с това? Веднъж във фазата на пиянство, Уенди го бе обвинила, че желая собственото си унищожение но му липсва нужният морал да го признае открито пред себе си. Затова измисляше сложни начини други да предизвикат това унищожение, като малко по малко съсипваше себе си и семейството си. Нима е истина. Нима дълбоко в душата си се бои, че тък му престоят в панорама му е бил нужен, за да завърши пиесата си, с която в крайна сметка ще се самоизобличи. Нима сам посяга на себе си. О, Господи, и не допускай да е вярно! Затвори очи и на тъмния фон на клепачите му се появи образ. Ръката му, провряна в дупката на покрива, внезапното парещо ожилване и собственият му дрезгав вик на болка, процепил неподвижния въздух. Ах ти, на проклета! После го измести друг образ от преди две години. Влиза с препъване от дома си в три часа през нощта, мъртво пиян, препъва се в масата и се просва в цял ръст на пода. ругае на висок глас и събужда Уенди, заспала на канапето. Уенди светва лампата и вижда дрехите му, разпокъсани и мръсни от калта по паркинга край някаква крайпътна на кръчма. Мига сънено срещу жена си като картица, излязла на слънце, а Уенди проговорва глухо. Негодник, ти събуди Дани. Ако не те е грижа за себе си, нямаш ли мъничко жалост към нас? Ах, защо ли си правя труда да ти говоря? Телефонът извъня и той подскочи стреснат. Грабна слушалката, уверен, противно на всяка логика – че се обажда или Улман, или Алшокли. Какво, изграчи? Сметката ви сър. Дължите 3 долара и 50 цента. Ще трябва да разваля още банкноти измърмори той. Почакайте малко. Пусна последните си 6 монети по 25 цента. После отида на касата да вземе още. Вършеше всичко това автоматично. А мисълта му обикаляше все в кръг, като катеричка, качена на тренировачен обрач. Защо се бе обадил на Улман? Защото Улман го бе унизил? и преди беше унижаван, и то от майстори в тази област, но най-изкусно го вършеше той самият. Нима просто бе изпитал потребност да разголи на показ лицемерието му. Джак не допускаше за себе си да е толкова дребнав. Постара се да намери оправдание в албума с изрезки, но и това си беше чиста проба за блуда. Шансът Улман да знае, е беше най-много две на хиляда. Още по време на интервюто бе дал ясно да се разбере, че почти е изключил мазето от кръга на интересите си. Ако наистина това го вълнуваше, Щеше да се обади на Лоцън, чийто телефонен номер също го имаше в тефтерчето. Вероятно Лоцън също не знаеше, но по-логично беше той да го знае, а не Олман. Това, че сподели с него идеята си за Роман, също беше глупаво. Невероятно глупаво. Освен че рискуваше службата си, затваряше си достъпа до един богат източник на информация, защото Олман вероятно щеше да предупреди, когато успее, че един пришелец от Нова Англия обикаля и разпитва за хотел Панорама. Можеше кротко да си направи проучването, да разпрати любезни писма, дори да уреди някои срещи през пролета, а после да се присмива на злобата на Оман, когато романът излезе, а той самият се намира далеч от хотела. Вместо това му позвани най-необмислено, изпусна си нервите, предизвика Оман и разбуди образа на един малък цезар, дремещо него. Защо? Ако не беше стремеж да предизвика изгонването си от хубавата служба, която Алмо бе осигурил, какво беше тогава? Той пусна останалите монети в процепа и окачи слушалката. Ако беше пиян, щеше да си каже, че се е държал по най-неадекватния възможен начин, а бе съвършено трезвен. Когато излезе от другерията, сложи в устата си още една таблетка екседрин и яздъвка, като се мръщеше и в същото време се наслаждаваше на горчивия вкус. На тротуара срещна Уенди и Дани. Тък му идвахме да те извикаме, каза му Уенди. Вали сняг? Не забеляза ли? Джак премигна и погледна към небето. Вярно валяло. Снегът падаше обилно, вече бе засипал главната улица на Сайдуиндър и маркировката не се виждаше. Дани вдигна глава към бялото небе с отворена уста и започна да лови с език най-едрите снежинки. «Смяташ ли, че пътят ще се затрупа вече?» – попита Уенди. «Не знам, свира мене, Джак. Надявах се на още една-две седмици милост. Нищо чудно и да я получим. Милостта по-точно. Съжалявам, Ал. За Бога имай милост. Дай ми още един шанс. Искрено се разкаивам. Колко пъти през годините той, вече възрастен човек, бе молил за милостта да му бъде даден още един шанс. Изведнъж изпита такава непоносима погнуса от себе си, че едва не изпъшка гласно. Как е главоболието ти? Попита Енди и го изгледа внимателно. Той я е прегърна през рамо и я е притисна плътно до себе си. По-добре съм. Хайде, побързайте и двамата да се прибираме от дома, докато още е възможно. Тръгнаха към мястото, където бяха паркирали хотелското камионче. Джак вървеше в средата, прегърнал с една ръка Уенди, а с другата хванал тънката ръчица на Дани. За първи път бе нарекал хотела Техен дом за добро или за зло. Когато седна зад кормилото на камиончето, се замисли, че отношението му към панорама е твърде двойствено. От една страна проявяваше развълнуван интерес към хотела, от друга не го харесваше твърде не беше сигурен, че престоят там ще се отрази особено добре на жена му, на сина му и на него самия. Може би тък му заради това се бе обадил на Олман, за да го уволнят, додето е време. Изкара на заден ход камиончето от паркинга и се насочи по пътя, който водеше извън града нагоре в планината. 21 средношни мисли. Беше 10 часа. В апартамента всички старателно се преструваха, че спят. Джак лежеше настрани, с лице към стената и отворени очи, заслушан в бавното равномерно дишане на Уенди. Вкусът на разтворен екседрин бе още на езика му, който чувстваше грапав и леко изтръпнал. Ал Шокли се бе обадил в 6 без 15. Уенди беше пред камината в фоето и четеше на Дани. Личен разговор. Обяви телефонистката. За господин Джак Торнс. На телефона, отвърна той, премести слушалката в дясната си ръка, а с извади от джоба си носната кърпа и изтри с нея разранените си усни. После запали цигара. Гласът на Ал прозвуча силно в ухото му. Джаки, ти какво си намислил, малкият? Здравей, Ал! Той смукна от цигарата и затърси опипом шишенцето екседрин. Какво става, Джак? Днес след обед водих много странен разговор с Стюарт Улман. А когато Стю Улман поръчва междуградски разговор за своя сметка, няма съмнение, че работата е дебела. Улман няма защо да се тревожи, ал, нито пък ти. А какво точно е това, за което няма защо да се тревожим? Стю го представи като нещо средно между шантаж и материал за панорама в National Inquirer. Хайде, обяснявай, малкият. Исках да го подразня малко, промърмори Джак. Когато отидох при него на интервю, той изкара на показ нечистите миризи. Проблемът с алкохола. Уволнението от последната ми служба за побойнат ученик. Чудел се дали съм подходящият човек за тая работа. Онова, което ме вбеси, беше, че изтъкна всичко това само защото е влюбен в проклетия си хотел. Прекрасен, с богата традиция, едва ли не свещен. В мазето обаче намерих албум с вестникарски изрезки. Някой е събрал на едно място не особено привлекателните аспекти на тая прехвалена катедрала и излиза, че в нея тайничко са се водили дяволски литургии. Надявам се, че това е образно казано, Джак. Гласът на Ал звучеше смразяващо. Така е, но открих. Аз знам историята на хотела. Чак прекара ръка по косата си. И тъй обадих му се, за да го поедосам. Признавам, че не беше много умно и със сигурност няма да го правя повече. Това е. Стю каза, че и ти на свой ред си имал намерение да вадиш на показ нечисти ризи. Стю е кретен. Нервирано отсече той. Казах му, че възнамерявам да пише за панорама и е така, мисля, че това място дава добър синтез на следвоенния американски дух. Ще стане чудесна книга, но тя е въпрос на далечно бъдеще, гарантирам ти го. В момента имам повече работа, отколкото съм в състояние да свърша. И това не ме задоволява, Джак. Той се втренчи в черната слушалка, неспособен да повярва на онова, което със сигурност бе чул. Какво? Ал, нима каза. Казах каквото казах. Какво означава далечно бъдеще? За теб това може да са две години или пет. За мен са 30-40, защото се надявам за дълго да бъда делово свързан с панорама. Мисълта, че ще черниш хотела ми и ще пробутваш писанията си като шедьовър на американската литература, направо ме отвръщава. Джако не мя. Опитах се да ти помогна малкият. Минахме и двамата през голямо изпитание и реших, че ти дължа известна подкрепа. Помниш ли онова време? Помня го, отвърна той ала въгленчетата на неприязанта вече плъмтяха в сърцето му. Най-напред Улман, после Уенди, сега Ал. Какво беше това? Национален бойкот срещу Джак Торънсли. Той стисна устни, присегна се за цигарите си и ги събори на пода. Нима наистина беше харесвал някога той е превзет сноп, който сега му говореше от облицования си с махагон кабинет във Върмонт. Преди да удариш онова момче, подхвана Ал. Бях оговорил управата да не взема мерки срещу теб и дори да те назначи на постоянно място. Само, че ти сам провали тази възможност за себе си. После получи службата в хотела, хубаво и тихо местенце, където да се съвземеш, да завършиш пиесата си и да изчакаш, додето с Хари Ефингър убедим останалите от настоятелството на гимназията, че са допуснали голяма грешка. А сега май се каниш да охапеш ръката ми, с която ти подавам храна, устремен към по-голяма печалба, така ли се отблагодаряваш на приятелите си, Джак? Не, прошепна той. Не посмя да каже повече. Главата му пулсираше от гневните, жлъчни думи, които напираха да се изтръгнат от устата му. Отчаяно се опита да мисли за Дани и Уенди, които зависеха от него. Дани и Уенди, които седяха спокойно долу пред огъня, свели глави над буквара за втори клас и си мислеха, че всичко е съвсем наред. Ако изгубеше и тази служба, какво ще да правят? Да подкарат към Калифорния грохналия е Фолксваген с неговата излязла от строя бензинова помпа като бедняшко семейство от Оклахома. Каза си, че ще падне на колене пред Ал и ще го моли, преди да допусне това да се случи. Но думите все те и напираха да се излеят и ръката, с която държеше горещите жици на своята ярост, сякаш беше омазнена. Какво попита остро Ал? Не, повтори той. Аз не се държа така към приятелите си и ти го знаеш. Откъде да го знам? Ето, че заплашваш да омърсиш хотела ми, като изравяш отдавна погребани неща. А най-невинната ти постъпка е, че се обаждаш на темпераментния ми, но извънредно компетентен управител и го докарваш до изтъпление с някакви си детинщини. Не са просто детинщини, ал, на теб ти е лесно. Не ти се налага да приемаш милостиня от някой богат приятел. Не ти е нужен и познат в съда, защото ти си съдът. А това, че беше на крачка от хроничния алкохолизъм, изобщо не се споменава, нали? Сигурно е така, отвърна Ал. Гласът му прозвуча вяло и пролича, че цялата тая история му е досадила. Но разбери, Джак, аз нямам контрол над това. Нещата стоят така и толкова. Знам, сравен тон изрече Джак. Уволнен ли съм? Предпочитам да ми го кажеш направо, ако е така. Не си и ако направиш две неща за мен. Готов съм. Не е ли по-добре да чуеш условията ми? Не. Каквито и да са, приемам ги трябва да мисля за Уенди и Дани. Ако ми искаш топките, ще ти ги пратя с въздушна поща. Сигурен ли си, че можеш да си позволиш такъв лукс, като самосъжалението, Джак? Той бе затворил очи и пъхна един екседрин между пресъхналите си устни. В този момент друг лукс не мога да си позволя. Хайде, давай. Ал помълча един миг, после каза. Най-напред никакви обаждания повече на Олман. Дори и ако хотелът пламне. Ако се случи такова нещо, ще се обадиш на работника по поддръжката, онзи, дето все рогае, сещаш се. Уотсън, същият. Добре, съгласен. И второ, искам да ми обещаеш, Джак, да ми дадеш честна дума, че няма да чувам за никакъв роман, описващ колорадски хотел с тъмна история. За минута яростта му беше толкова силна, че той буквално не можеше да продума. Кръвта бучеше в ушите му. Сякаш разговаряше с някакъв съвременен принц от медичите никакви портрети на членове от моето семейство, на които да са показани дефектите им, иначе те пращам обратно в тинята. Плащам само за картини, които ме удовлетворяват. Когато рисуваш дъщерята на мой добър приятел или съдружник в бизнеса, няма да показваш брадавицата й, че ще те върна в тинята. То се знае, че сме приятели. И двамата сме цивилизовани хора, нали така? Споделяли сме легло, подслон и бутилка. А кучешкия нашийник – дето съм ти го сложил, ще се правим, че не го забелязваме. И тогава аз ще се грижа щедро за теб. Единственото, което искам в замяна, е душата ти. Дребна работа. Можем дори да забравим, че си ми е отстъпил, както ще забравим и за кучешкия нашийник. Помни, мой надарени приятелю, че навсякъде по улиците на Рим просят Микеланджеловци. Джак, там ли си? Той издаде хриплив звук, който трябваше да означава да. Тонът на Ал бе твърд и самоуверен. Не смятам, че искам прекалено много от теб, Джак. Ще има и други книги. Не бива да очакваш от мен да те субсидирам, докато ти. Добре, дадено. Не искам да мислиш, че се опитвам да ограничавам творчеството ти, Джак. Знаеш, че не съм такъв човек. Аз просто. Ал, какво? Даруент все още ли е свързан с панорама? Макар и косвено. Не разбирам откъде на къде това те засяга, Джак. Така е, глухо отвърна той. Не ме засяга, прав си. Слушай, ал, струва ми се, че Уенди ме вика за нещо. Пак ще ти се обадя. Разбира се, малкият. Ще си поговорим на дълго и на широко. Как е при теб? Сух ли си? Нали си взе твоя фунт от плата ми? Остави ме сега на мира. Като бърут. Аз също. Започна да ми харесва да съм винаги трезвен. Ако? Друг път ще се обадя. Ал, Уенди. Добре, разбирам. Той затвори телефона и тък му тогава го обзеха гърчовете, поразяващи го като светкавици. Сви се пред телефона, като покаял се грешник, притиснал с ръце стомаха си, а главата му кантеше като чудовищен празен мехур. Веднъж ожилила. Осата продължава да напада. Бе минало известно време, когато Уенди се качи и попита кой е звънял по телефона. Ал, отвърна той. Обади се да пита как се справяме. Казах му, че всичко е наред. Джак, изглеждаш ужасно. Да не ти е лошо. Пак ме заболя главата. Тази вечер ще си легна рано. Няма смисъл да се опитвам да пише. Да ти донеса ли топло мляко? Той се усмихна вяло. Добре ще ми дойде. А сега лежеше до нея и усещаше допира на бедрото й. Топло и натежало от съня. Като си мислеше за разговора Сал, го обливаха то горещи, то студени вълни. Един ден щеше да има възмездие. Щеше да има и книга, при това не кроткият изпълнен с разсъждения Роман. Който бе замислил първоначално, а безпощаден, подготвен от задълбочено проучване и придружен с снимки репортаж за цялата тъмна история на панорама, включително гадните, кръвосмесителни сделки и всичко останало. Ще го поднесе на читателите, разрязан като филя от риба. И ако Алшокли има връзка с империята на Дъруент, Господ да го пази. Изпънат като струна, той лежеше и се взираше в тъмнината. Знаеше, че ще минат часове, докато заспи. Уенди Торънс лежеше по гръб, с отворени очи, заслушена как диша мъжът и в съня си, дълго вдишване, кратко задържане, леко гърлено издишване. Къде ли отива, когато спи? Запита се тя. В някакъв луна парк на сънищата, където всички развлечения са безплатни и няма натякваща досадна съпруга. Или пък в долнопробна кръчма, където пиенето не секва и цялата му компания се е събрала. Ал Шокли е на видно място сред тях място, където тя и Дани нямаха достъп. Уенди изпитваше някогашната тревога, а тя се надяваше, че никога няма да я споходи, след като напуснаха Вармонт. Сякаш тревогата не можеше да прекосява щатски граници. Не харесваше въздействието на панорама върху Джак и Дани. А най-страшното, което никога не би се осмелила да изговори гласно, бе, че от Джак се върнаха всички симптоми от периода на пиянството му, един по един. Всички, освен самото пиене постоянното изтриване на устните с ръка или с кърпичка, сякаш да попие влагата от тях. Дългите паузи на пишещата машина, пълното с хартия кошче. Тази вечер на масичката до телефона бе видяла шишенце екседрин, след като Алмо се бе обаждал, а чаша за вода нямаше. Значи отново ги дъвчеше. Дразнаше се от дребни неща. Станеше ли прекалено тихо, започваше несъзнателно да почуква с пръсти в нервен ритъм. Все по-често използваше нецензурни думи напоследък я плашеше и настроението му. На моменти дори предпочиташе той да избухне, да си изпусне парата, също като бойлера, който наглеждаше и нощем. Щеше едва ли не да се зарадва, ако той вземеше да ругае гръмко да ритне стол или да тръшне врата. Но тези прояви, така типични за темперамента му, бяха почти напълно изчезнали. И все пак Уенди имаше чувството, че Джак все по-често се ядосва на нея и на Дани. Ала не иска да се издава. Бойлерът имаше вентил за изпускане на парата. Стар, напукан, зацапан с масло, но все още действащ. А Джак нямаше такъв. Тя никога не бе успявала да го разбира. Дани можеше, но не казваше нищо. А и обаждането на Ал. Тък му когато бе позванил, Дани загуби интерес към приказката, която четяха. Остави я е да седи край камината и отида до бюрото на рецепцията, където Джак му беше построил магистрала за количките и камиончетата. Виолетовият Фолксваген също беше там и Дани започна бързо да го блъска напред-назад. Като се преструваше, че си чете книгата, Уенди поглеждаше Дани крадешком и видя огледалното отражение на маниерите на Джак и нейните, когато бяха разтревожени. Потъркването на устните, прокарването на пръсти през косата, както правеше тя, докато чакаше мъжа си от обиколката му по кръчмите. Не можеше да повярва, че Ал се бе обадил просто за да попита как се справят. Той винаги звънеше за нещо конкретно. По-късно, когато отново бе слязла долу, намери Дани сгушен на кълбок край огъня да чете за приключенията на Джо и Рейчел в цирка. Не личеше да е разсеян или притеснен. Като го гледаше, тя отново бе поразена от прозрението, че Дани знае и разбира много повече, отколкото допускаше философията на доктор Едманс. «Време е за лягане, шефе!» Подкани го тя. «Добре!» Отвърна той отбеляза мястото в книгата, до което беше стигнал, и се изправи. Измий си лицето и зъбите. Добре, да не забравиш ушите. Няма. За миг постояха един до друг, загледани в играта на пламъците. В по-голямата част от фоето бе студено и духаше, а в този кръг около камината се разнасяше вълшебна топлина и на човек му бе трудно да си тръгне. Чичо Ал се обадил по телефона. Подметна уш небрежно тя. Така ли? В гласа му нямаше никаква изненада. Дали пък Чичо, ал не е сърдит на татко? Подхвърли му все така, като че между другото. О, да, сърдит му е, убедено отвърна Дани. Той не дава татко да пише оная книга. Каква книга, Дани? За хотела. На устните й бе въпросът, който хиляди пъти му бяха задавали с Джак, откъде знаеш това. Само, че не го попита. Не искаше да го разстройва преди лягане. Нито да му дава да разбере, че обсъждат неща, които той не би трябвало да знае. А той го знаеше, убедена бе в това, как беше възможно да знае за сестра й, а отгоре на всичко, че е мислела за нея в чакалнята на лекаря. Тя поклати глава, сякаш за да я поизбистри. Върви да се миеш, шефе. Той изтича по стълбите към апартамента им. Леко намръщена, тя отиде да притопли млякото на Джак в тенджерка. А сега лежеше будна в леглото, заслушена в дишането на мъжа си и във вятъра навън. По едно чудо, и тоя ден не беше паднал истинският сняг, а се размина само с прехвърченето, остави съзнанието си да се изпълни изцяло с мисълта за прекрасния и необикновен син, роден, с ципа върху лицето, каквато лекарите виждаха веднъж на 700 раждания. Суеверно се вярваше, че била знак за вътрешно прозрение. Реши, че е време да поговори с Дани за панорама и че е време да го накара да й каже нещо най-сетне. Утре, на всяка цена. Двамата щяха да идат до библиотеката в Сайдуиндър да потърсят някакво четиво за второкласници и щеше да разговаря с него съвсем откровено. Тази мисъл я поуспокои до някъде и тя постепенно се унесе в сън. Дани лежеше буден в стаята си с отворени очи, прегърнал остарелия си, доста пострадал от годините мечо, липсваше му едното стъклено око и от разпраните му шевове излизаше пълнежът и се ослушваше към спалнята на спящите си родители. Имаше чувството, че неволно се е превърнал в техен страж. Нощен беше най-лошо. Той мразеше нощите и постоянния вой на вятъра от към западната фасада на хотела. В съдаходът му висеше от тавана, вързан на конец. На бюрото му моделът на Фолксвагена, донесен отдолу, слабо проблясваше с флуоресцентната си лилава боя. Книжките му бяха в библиотеката, албумчетата за отсветяване, на бюрото. Място за всичко и всичко на мястото си, казваше мама. Тогава лесно ще намираш каквото търсиш. Но сега нещата се бяха разместили някои липсваха. И още по-зле, появили се бяха други, които не би трябвало да се виждат. Беше същото като на уния картинки с надпис отгоре. Различавате ли индианците? Ако примижиш и напрегнеш очи, наистина можеш да видиш някой от тях. Онова, което най-напред ти се бе струвало кактус, бе всъщност храбрец с нож между зъбите, а зад скалите се криеха други. Едно от злите, безпощадни лица се различаваше дори в колелото на дилижанса но никога не се виждаха ясно, което някак те притесняваше, защото тъкмо онези, които не виждаш, можеха да се промъкнат и да те нападнат с томахавка в едната ръка и с нож за скалпиране в другата. Той се размърда неспокойно в леглото си и очите му потърсиха утешителната светлинка на нощната лампа. Нещата бяха зле. Той го знаеше със сигурност. В началото уж всичко беше наред, но малко по малко. Татко все повече си мислеше за пиене понякога се ядосваше на мама, без сам да знае защо. Обикаляше с отнесен и замъглен поглед и триеше устните си с кърпичка. А мама се тревожеше за него, както и за детето си. Не му беше нужно да пуска сияние към нея, за да го разбере. Усети го в трескавите въпроси, които му задаваше в деня, когато пожарният маркуч се бе превърнал в змия. Господин Халоран казваше, че всички майки имат по-малко сияние. И тя наистина бе разбрала, че нещо се е случило. Но не и какво точно. Без малко да й разкаже, но няколко неща го спряха. Знаеше, че лекарят в Сайдуиндър е обяснил как съществуването на Тони и нещата, които той му показва, са съвсем или почти нормални. Майка му можеше и да не повярва, когато й разправяше за мъркуче. По-лошо, тя можеше да му повярва, но в погрешен смисъл и да си помисли, че му е превъртяла бурмата. Той знаеше до някъде какво е да ти превърти бурмата, но не чак толкова колкото как стават бебетата, което мама му бе обяснила подробно миналата година. Веднъж в забавачката приятелят му Скот му бе показал едно момче на име Робин Стенджер, което седеше на страни умърлушено. Бащата на Робин беше учител по аритметика в училището на татко, а бащата на Скот преподаваше история там. Повечето от децата в забавачката имаха нещо общо с гимназията, Стовингтън или с малката фабрика на IBM извън града и съответно в забавачката се бяха оформили две групи бе някак естествено децата, чиито бащи са колеги. Да общуват по-тясно помежду си и станеше ли някой скандал при възрастните. Странно изопачената мълва за него плъзваше сред децата от съответната група, но не е и сред тези от другата. Двамата с Скоти седяха в космическия кораб на площадката за игра, когато приятелят му посочи Робин и попита: Познаваш ли това момче? Да, отвърна Дани. Скоти се наведе към него. На баща му с нощи му превъртяла бурмата. Отвели са го. Сериозно? Само за някаква си бурма. Скоти го изгледа съжалително и нетърпеливо обясни. Той е полудял бе. Нали ти е ясно? Скот изкриви очи, провеси език и започна да върти показалците си в кръг около ушите. Откарали са го в лудницата. О, промълви Дани. А кога ще го пуснат? Никога мрачно обяви Скоти. През този и следващия ден Дани узна, че... А затваряща скоба господин Стенджер се бе опитал да убие всички от семейството си включително и Робин, с пистолет сувенир от Втората световна война. Базатваряща скоба господин Стенджер беше разпердушинил цялата къща, когато бе изкукал. Възатваряща скоба господин Стенджер бе видян да яде умрели насекоми и трева от купичка, сякаш са увесени ядки с мляко и да плаче. Газатваряща скоба господин Стенджер се бе опитал да удуши жена си с найлонов чорап, след като Ред Сокс бяха изгубили важен бейсболен матч. Най-сетне всичките тия тревожни сведения го притесниха твърде много, за да ги тъй у себе си и попита татко си за господин Стенджер. Татко му го взе в скута си и обясни, че на господин Стенджер му се е струпало голямо напрежение, отчасти свързано с семейството, отчасти с службата, както и с неща, които никой освен лекарите не можел да разбере. Избивало го на плач, преди три вечери се разплакал и не можел да спре, а през това време изпотрошил всичко в дома си. Не се казва да ти превърти бурмата, обясни татко, а да получиш нервна криза и господин Стенджер не в лудница, а в санаториум. Ала въпреки търпеливите обяснения на татко Дани беше оплашен. Той не успяваше да види разликата между да ти превърти бурмата и да получиш нервна криза, пък и дали ще го наречеш лудница или санаториум, там все така имаше железни пръчки на прозорците и не те пускаха да си ходиш по свое желание. Отгоре на всичко баща му, без да има представа, бе повторил една от фразите на Скоти променена. а тък му тя изпълваше Дани със смътен страх. Там, където господин Стенджер живееше сега, имаше хора в бели престилки. Идваха да те приберат в сива камионетка без прозорци. Тя спираше до тротуара пред къщата ти и хората в бели престилки те отвеждаха далеч от семейството ти и те принуждаваха да живееш в стая с меки стени. Ако искаш да пишеш писмо до къщи, даваха ти само пастели. Кога ще го пуснат да се върне, Попита Дани баща си. Веднага, щом се почувства по-добре, шефе. Но кога ще стане това? Настояваше Дани. Никой не знае Дан, натъртено отвърна татко. Тък му това беше най-лошо от всичко. То бе друг начин да кажеш никога. Месец по-късно майката на Робин си го прибра от забавачката и двамата напуснаха Стовингтън без господин Стенджер. Това се бе случило преди повече от година. Точно след като татко се бе отказал от лошото нещо, но преди да изгуби службата си. Дани често се сещаше за господин Стенджер. Понякога, когато паднаше, чукнеше си главата или го заболеше коремът, споменът проблясваше мигновено като светкавица в съзнанието му, придружен от страха, че няма да може да спре да плаче, додето баща му най. Сетне ще избере един номер по телефона и ще каже в слушалката. Ало, тук е Джак Торънс от Maple Lane Уейт 149. Синът ми не може да престане да плаче. Моля, Изпратете ми хората в бели престилки, за да го отведат в санаториум. Точно така, на него му превъртя бурмата. Благодаря ви, а после сивата камионетка без прозорци ще спре пред тяхната врата, ще го качат вътре и ще го отведат, а той ще се къса от рев. Кога ли ще види отново майка си и татко си? Никой не знае. Тък му този страх го караше да мълчи. Сега вече бе пораснал с една година и не вярваше, че мама и татко ще позволят да бъде отведен само защото е взел маркуче за змия. Рационалното в съзнанието му отричаше подобна възможност, но все пак колкото пъти понечеше да им каже, споменът изникваше и спираше думите. Това не беше като историите стони. Него мама и татко приемаха почти като естествено явление. Това се получаваше при умните деца, а те и двамата приемаха, че той е умен, както и себе си имаха за умни но да си представиш, че маркучът на пожарогасителя е змия и да виждаш парченца мозък по стената на президентския апартамент, когато никой друг не ги съзира, това вече не можеше да се сметне за нормално. Вече го бяха водили на обикновен лекар. Нима не бе логично да допусне, че след това ще се появят хората в бели престилки. И все пак той би им казал, ако не беше сигурен, че рано или късно те ще поискат да го отведат далеч от хотела. Той самият би искал отчаяно да се махне от панорама. Съзнаваше обаче, че това е последната възможност за татко и че той е в панорама не просто за да го наглежда през зимата. Трябваше да работи върху пиесата. Да преодолее болката от уволнението си. Да обича мама Уенди. И съвсем доскоро имаше надежда, че така и ще стане. Едва напоследък при татко се бяха появили проблеми. Откакто намери тези книжа. Това нечовешко място ражда човешки чудовища. Какво означаваше това? Моли се на Бога, но Бог не му отговори. И какво ще прави татко, ако престане да работи тук? Опита се да чете в съзнанието му и от узнатото все повече се убеждаваше, че татко сам не знае. Най-силното доказателство бе обаждането на Чичо Ал тази вечер. Той бе говорил обидни неща, а татко не посмя да му отговори, защото Чичо Ал можеше да го уволни от тази служба, също както господин Кромарт, директорът на Стовингтън. И гимназиалното настоятелство го бяха уволнили от учителското му място а татко се боеше до смърт от това, както заради него и мама, тъй и заради себе си. За това Дан и не смееше да каже нищо. Можеше само да наблюдава безпомощно и да се надява, че всъщност няма никакви индианци или пък ако имаше. Щяха да чакат по-едра плячка и нямаше да се нахвърлят на влакчето им с три вагона. Ала не можеше да го повярва, колкото и да се мъчеше. Сега нещата в панорама изглеждаха доста зле. Скоро щеше да падне големият сняг и какво ги очакваше тогава. Какво щеше да им се случи, когато са напълно откъснати от света и оставени на милостта на онова нещо, каквото и да бе то, дето, и до сега си играеше с тях жестоки игри. Излез и си изпи лекарството. Какво тогава? Чес! Отново се обърна в леглото си. Може би утре щеше да се опита да повика Тони и да го накара да му покаже какво точно е чес и как може да бъде избегнато готов беше да рискува с кошмарите. Налагаше му се да знае. Дани все още беше буден дълго след като от престорен сънят на родителите му бе станал истински. Продължи да се мята неспокойно в леглото, като усукваше чершафите и се измъчваше с проблем, за който беше прекалено мъничек още. Някъде след полунощ и той заспа, и тогава буден остана само вятърът, блъскащ се в стените на хотела под яркия взор на звездите. 22 в камиончето, Луната тази нощ е лоша. Във въздуха мирише на беда. Предчувствам земетръс и буря. Очаквам тежки времена. Излезеш ли, рискуваш да загинеш, защото грее лошата луна. Някой бе поставил старо радио от буйк в камиончето и сега през пукането и пращенето от него се разнасяше гласът на Джон Фугърти, солиста на Кридън с Revival. Уенди и Дани пътуваха към Сайдуиндър. Денят бе ясен и свеж. Дани непрестанно премяташе в ръце оранжевата библиотечна карта на Джак и изглеждаше доста весел, но Енди си каза, че личицето му уморено и напрегнато, сякаш не беше си доспал през нощта. Песента свърши и прозвуча гласът на водещия. Това бяха Криданс. Като стана дума за лоша луна, тя като че скоро ще изгрее и над района, върху който се простира обхватът на нашата честота, колкото и да ни е трудно да го повярваме при това почти пролетно време през последните 2-3 дни. Метеорологът ни твърди, че до 1 часа след обед фронтът на високо атмосферно налягане ще отстъпи пред широка антициклонална вълна. Температурите рязко ще се понижат и при вечер ще започне снеговалеж. По местата с височина, под 2000 метра, снегът ще бъде примесен с дъжд и по шосетата са възможни заледявания. По високите места в планините се очаква снежната покривка да достигне 15 до 25 см дебелина. Планинската служба уведомява, че ако се движите в планината с кола днес след обед или вечерта, задължително е използването на вериги. Във всеки случай не предприемайте пътуване, ако не е наложително. Не забравяйте, шеговито подхвърли водещият. Тък му така попаднаха в беда донор и спътниците му. Последва реклама за дезинфекционна течност и Уенди загаси радиото. Нали нямаш нищо против? Попита тя сина си. Съвсем не. Отвърна той и погледна към ярко синьото небе. Татко като че избра удобен момент да подреже живия плед, нали? Така изглежда, отвърна Уенди. И все пак не ми се вярва, че ще вали сняг, с надежда изрече Дани. Да не ти е студено на краката? Попита Уенди. Все още си мислеше за шеговитата забележка на водещия от радиото по повод донар и спътниците му. Не ми е студено. Е, каза си тя, сега е моментът. Ако ще отваряш дума, направи го или остави за винаги тази мисъл. Дани подзе тя с възможно най-небрежния тон. Били се радвал, ако се махнем от хотела. Ако не останем в него през зимата. Дани сведе поглед към ръцете си. Може би отвърна той. Сигурно. Но нали на татко това му е работата? Понякога. Подхвана внимателно тя. Имам чувството, че и татко ти щеше да е по-доволен да е далеч от панорама. Отминаха табела, на която пишеше Сайдуиндър 28 км. И тя млъкна, докато изведе камиончето през острия завой. Не искаше да рискува, защото завоите тук я плашеха, колкото и глупав, да намираше страха си. Така ли мислиш? Изпитателно я погледна Дани, после поклати глава. Не, не вярвам. Защо? Защото той се тревожи за нас, поясни Дани, като подбираше внимателно думите си. Трудно му бе да обясни, защото самият той разбираше твърде малко. Изведнъж се сети за случката, която бе разправил на господин Халоран за момчето в магазина, дето искаше да открадне транзистор. Дани се бе притеснил тогава, но поне бе разбрал какво става, макар да бе съвсем маничек още. А възрастните винаги бяха в състояние на обърканост, защото всяко действие при тях се замъгляваше от мисли за последствията, от съмнение и колебания, от чувства като любов и отговорност. Всеки възможен избор бе съпроводен с известни пречки. И понякога той не разбираше защо пречките са пречки. Трудно беше. Той мисли, започна отново Дани, после бързо погледна майка си. Тя бе вперила очи в пътя и не го поглеждаше, тъй че се осмели да продължи. Той мисли, че може би ще сме самотни. Но също така смята, че мястото е добро за нас. Обичани и не иска ние да сме самотни. Или тъжни. Но вярва, че дори и така да се почувстваме, погледнато в перспектива, все пак е добре за нас. Ти знаеш ли какво е перспектива? Да, милото ми, кимна тя. Знам, тревожи се, че ако си тръгнем от тук, може да не си намери друга работа. Че ще трябва да просим или нещо такова. Това ли е всичко? Не, но останалото е някак объркано. Защото той е различен сега. Да, съгласи се майка му и сподави една въздишка. Наклонът на пътя вече не беше така силен и тя превключи на трета скорост. Не си го измислям, мамо. Честно ти казвам. Сигурна съм, усмихна се тя. От Тони ли го научи? Не, отвърна детето. Просто го знам. Оня лекар не повярва, че Тони го има, нали? Няма значение какво мисли лекарят, увери го тя. Аз вярвам, че Тони го има. Не зная кой е той и какъв е, нито дали е част от теб или идва някъде отвън. Но вярвам, че съществува Дани. И ако ти, той, ако смятате, че е по-добре да се махнем от тук, така и ще постъпим. Двамата степ ще си идам, а татко ще бъде отново с нас през пролета. Той рязко се извърна към нея с внезапно пламнала надежда. Къде? В мотел. Миличек, не можем да плащаме за мотел. Ще трябва да отидем у майка ми. Надеждата по лицето на Дани угасна. Знам, продума той и млъкна. Какво? Нищо, измърмори момченцето. Тя превключи на втора, тъй като пътят отново стана стръмен. Не дей така, шефе. Това е разговор, който трябваше да проведем още преди седмици. Затова моля те, довърши каквото беше започнал да казваш. Няма да се разсърдя, защото това е важно. Говори ми открито. Знам как се чувстваш с нея. Изрече Дани и въздъхна. Как се чувствам? Зле. Отвърна Дани и продължи с напевен монотонен глас, причинявайки и страх. От зле по-зле най-зле. Като че не ти е майка. Сякаш иска да те изяде. Той я е погледна, стреснат. И на мен не ми харесва там. Тя все си мисли как би се грижила за мен по-добре от теб и как иска да ме вземе за себе си. Не искам да ходя там, мамо. Предпочитам да остана в панорама, отколкото да и да при нея. Уенди беше потресена. Нима толкова зле стояха нещата между нея и майка й. Господи, в какъв ли ад живееше детето, ако наистина можеше да чете мислите на всички им? Внезапно се усети разголена и засрамена, сякаш я бяха хванали да върши нещо неприлично. Добре, промълви тя. Добре, Дани. Ти ми се сърдиш, отрони той си станял, почти разплакан глас. Не, не ти се сърдят честна дума. Просто съм малко разстроена. Точно в този миг подминаха табелата, Сайдуиндър 20 км, и Уенди се поотпусна. От тук нататък пътят беше по-добър. Искам да ти задам още един въпрос, Дани. Очаквам да ми отговориш искрено. Ще можеш ли? Да, мамо прошепна той. Татко ти пие ли отново? Не, отвърна той и сподави следващите две думи, които напираха на устните му, не още. Уенди пое въздух с облегчение. Тя постави ръка на коляното на Дани и го стисна леко. Татко ти полага големи усилия, меко продума тя. Защото ни обича. А и ние го обичаме, нали? Той кимна сериозно. Като говореше едва ли не сама на себе си, тя продължи. Той не е идеален, Дани, но се старае. Прави каквото може. И много се измъчи, Дани, когато... Когато престана, изживя адски мъки. И продължава да се мъчи. Мисля, че ако не бяхме ние, би и се отказал да се бори. Искам да постъпя, както е правилно. Но не зная какво да избера. Дали да заминем, дали да останем. И двете ме плашат. Да, зная. Ще направиш ли нещо за мен, шефе? Какво? Опитай се да накараш Тони да дойде. Сега, веднага. Попитай го дали сме в безопасност в хотела. Аз вече се опитах, бавно изрече Дани. Тази сутрин. И какво стана? Какво ти каза той? Не дойде, отвърна детето. То ни просто не дойде. И неочаквано избухна в плач. Дани, разтревожена, проговори тя. Миличък, не дай така. Моля те, камиончето изви в страни, пресичайки двойната жълта линия, и тя го върна в своята лента оплашена. Не ме води обаба. баба, през сълзи продума Дани. Моля ти се, мамо. Не искам да ходя там. Искам да остана статко. Добре, кротко каза тя. Добре, така и ще постъпим. Тя извади хартия на салфетка от джобчето на спортната си риза и му я подаде. Ще останем. И всичко ще бъде наред. Съвсем добре. 23 на детската площадка. Джак излезе пред главния вход, дръпна ципа на якето си до подбрадичката брадичката и премигна на ярката светлина на деня. В лявата си ръка държеше електрическа ножица за подрязване на храсти. С дясната измъкна чиста кърпичка от джоба си и стриси устните и я е прибра отново. Бяха казали по радиото, че снегът идва. Трудно му бе да повярва, макар че далеч на хоризонта вече се скупчваха облаци. Тръгна по пътеката, водеща към живия плед, като премести резачката в другата си ръка. Работата нямаше да го забави. Малко подрязване бе достатъчно. Студените нощи вече бяха забавили силно растежа на храстите. Ушите на зайка изглеждаха малко рошеви. А два от краката на кучето бяха пообрасли с нещо като шпори, но лъвовете и бизонът изглеждаха добре. Леката подстрижка щеше да свърши работа, а после нека идва снегът. Бетонната настилка свърши внезапно като трамплин над басейн. Той отмина празния басейн по чекалената пътека, която се виеше покрай скулптурите от жив плед и стигаше до детската площадка. Приближи до заека и натисна бутона на дръжката на ножиците. Те се пробудиха с леко ръмжене. Здрасти, Зайо Байо, каза Джак. Как си днес? Малко си понадхвърлил боя си и са ти обрасли ушите. Няма страшно, ще те оправим. Я кажи, чувал ли си вица за търговския пътник и старата дама с пудела? Гласът му звучеше неестествено и глупаво в собствените му уши и той млъкна. Помисли си, че не изпитва особена симпатия към тези фигури. Винаги му се бе струвало до някъде извратено осъкътяването на живия плет и оформянето му в нещо, което той не е. По край една от магистралите във Вармонт от жив плед бе направено табло с реклама за сладолед. Да използваш природата, за да си пробутваш сладоледа, изглеждаше нередно. Направо гротескно. Не си наед да философстваш, Торънс. Е, това си беше вярно. Напълно вярно. Подкастри ушите на заека и в тревата нападаха пръчици и клончета. Електрическата резачка кротко ръмжеше. Слънцето светеше ярко, но в лъчите му нямаше топлинка и вече не изглеждаше толкова невероятно, че снегът идва. Работеше бързо, защото му бе ясно, че да спираш и да мислиш, додето вършиш подобна задача, обикновено означава да сгрешиш. Джак докосна лицето на заека. Погледнато така отблизо, той изобщо не приличаше на лице, но той знаеше, че от разстояние 20 на крачки светлината и сянката го уподобяваха на муцунка, подпомогнати от въображението на гледащия. После поокастри излишните клончета около корема му. Когато свърши, изключи резачката и отстъпи назад към детската площадка, за да види ефекта. Заекът изглеждаше добре. Сега щеше да се залови с кучето. Но ако хотелът беше мой, проговори гласно, щях да ви изрежа до корен, грозоти и такива. Наистина би го сторил щеше да ги изреже и на мястото им щеше да възстанови поляната и да разположи върху нея 5-6 метални масички с пъстри чадъри над тях. Лете гостите можеха да си пият тук коктейлите. Джинфис, Маргарита, Розова дама и всякакви подобни подсладени туристически буклуци. Може би също и Ром Стоник. Джак извади кърпата от задния си джоб и бавно изтри устни с нея. Хайде, хайде, промърмори тихо. Нямаше смисъл да се задълбава в такива неща. Понечи да се върне при храстите, но някакъв импулс го накара да се откаже и се запъти към площадката за игра. Странно колко малко възрастните познават децата, каза си. Двамата суенди бяха сигурни, че на Дани страшно ще му хареса детската площадка. Тук имаше всичко, което би пожелало едно дете. А всъщност малкият не бе стъпвал тук повече от 5-6 пъти, надали и толкова. Може би, ако имаше друго дете, с което да си играе, нещата щяха да са по-различни. Портичката леко изкърца, когато я отвори, за да влезе, после под краката му захрущя чакъл. Най-напред отиде до къщичката. Съвършено мален модел на самия хотел. Стигаше до над коляното му. Джак се наведе и погледна прозорците на третия етаж. Великанът дойде и ще ви излапа всичките по ви. Изрече с глух глас. Никак не беше смешно. Къщичката можеше да се отвори, ако бутнеше една скрита пантичка. Погледната отвътре, тя разочароваше. Стените бяха боядисани, но иначе бе празна. Как иначе помисли си, та, нали в нея трябва да влезе дете, а мебелите, които можеха да се подредят, сигурно бяха прибрани през зимата в пристройката за инструменти. Затвори я и чу лекото штракване на резето. Приближи до парзалката, остави на земята резачката и като се озърна назад към алеята, за да провери дали Уенди и Дани не се задават, изкачи се до върха и седна. Това беше парзалката за по-големите деца, но все пак бе доста неудобна и стягаше задника му на пораснал човек. От кога ли не се бе качвал на парзалка? От 20 години. Изглеждаше невъзможно да е минало толкова време, но нямаше начин да е било по-скоро. Спомняше си как баща му го водеше в парка, когато бе приблизително на възрастта на Дани и той не пропускаше нито едно от забавленията там, парзалка, люлки, катерушка. Всичко. За обяд с баща му хапваха по един ход док и си купуваха фастъци от човека с количката. Сядаха на пейката да ги изядат, а около краката им се скупчваше тъмен облак от гълъби. Лешояди гадни, казваше баща му. Не ги храни, Джаки. Но накрая и двамата започваха да им подхвърлят фастъци и се кискаха, като ги гледаха как гонят зранцата, как стръвно се спускат след тях. На Джак не му се вярваше баща му някога да е водил братята му в парка. Той беше бащиният си любимец, макар и да отнасяше шамарите, когато татко му бе пиян, а това траеше през повечето време. Ала Джак бе продължил да го обича дълго, доколкото можа, далеч след като останалите от семейството вече изпитваха само омраза и страх. Отблъсна се с ръце и се плъзна додолу, но остана някак неудовлетворен. Парзалката не бе използвана и триенето бе голямо, за това не можеше да се постигне голяма скорост. Пък и задникът му бе доста широк. Краката му стъпиха в тръпчинката, изровена от хиляди детски крачета. Той се изправи, отупа дъното на панталоните си и погледна към електрическата ножица. Но вместо да се върне към работата си, приближи до люлката, която също му донесе разочарование. Откакто сезонът бе приключил, веригите й бяха ръждясали и издаваха болезнен скърцащ стон. Джак си обеща, че през пролета ще ги смаже. Хайде, престани, каза си. Вече не си дете. И не ти е нужно да се въртиш из детската площадка, за да си го докажеш. Ала все пак отиде до катарушката. Беше твърде малка за него и я е отмина. И после до тръбната ограда, която маркираше границата на площадката. Обви пръсти около пръчките и погледна през тях. А слънцето набразди лицето му с сенки, като на затворник за трешетки. Той само съзна приликата и разтърси пръчките. По лицето му се изписа отчаяно изражение а устните му прошепнаха. Поснете ме от тук, искам на свобода. За трети път се опрекна, че никак не е забавен. Време беше да се залови отново за работа. И тогава чу звука зад себе си. Светкавично се извърна с смръщена, озадачена физиономия, зачуден дали някой не се шегува с него в това детско царство. Погледът му обходи люлките и парзалките, но на тях седеше само вятърат. Отвъд площадката храстите във форма на лъвове се бяха скупчили, като за отбрана около пътеката, Заекът се бе навел все едно да хрупка трева. Бизонът готов да се хвърли напред, кучето приклекнало на задни лапи. А зад тях самият хотел. От тук виждаше дори и грището за рок от западната страна на панорама. Всичко си бе същото, както преди. Защо тогава цял бе настръхнал? Защо се стегнаха мускулите му и го полазиха студени тръпки? Отново погледна хотела с примижали очи, но отговор не намери. Той просто си стоеше там с тъмни прозорци и с тънка виеща се струйка дим от комина, идещ от тлеещия огън в камината на флоето. Хайде, глупчо, стегни се и поработи, иначе те ще се върнат и ще си помислят, че само се шляеш. Точно така, работата трябваше да се свърши. Защото снегът идеше и проклетият жив плед трябваше да се подкастри. Това беше част от споразумението. Освен това, те нямаше да посмеят. Кои нямаше да посмеят? И какво да не посмеят? Той тръгна назад към електрическата ножица, оставена до стълбичката на парзалката, и шумът на натрошените камъчета под краката му прозвуча в ушите му абсурдно силен. Сега вече бе настръхнала и плата около слабините му, а хълбоците си усещаше тежки и корави като камък. Господи, какво става? Спря до ножицата, но не понечи да я вземе. Да, имаше нещо по-различно в живия плет. При това нещо толкова обикновено и очевидно, че не успяваше да го схване. Остави това, смъмра се, просто подстрига шибания заек и това е. Това е дъхът секна в гърлото му. Заекът, преди изправен, сега се бе отпуснал на четири крака и пасеше трева. Коремът му опираше в земята. Със сигурност, преди 10 минути бе стъпил на задните си крака. Нямаше съмнение, та нали бе подкастрял ушите и корема му. Очите му потърсиха кучето. Когато бе дошъл по пътеката, то седеше на задни лапи. Все едно просеше лакомство. Сега бе свито с наклонена глава и сякаш безмълвно ръмжеше. А лъвовете? О, не, не, няма начин. Лъвовете бяха по-близо до пътеката. Двата от дясната му страна леко се бяха сближили. Опашката на левия бе проточена почти до пътеката. Когато беше минал покрай тях първия път, този бе от дясната страна и опашката му бе завита около него. Те вече не пазеха пътеката. Бяха я блокирали. Джак рязко закри очите си с ръка и също те рязко я махна картината не се промени. Въздишка, твърде тиха, за да се нарече стон, се изтръгна от гърдите му. По време на пиянството си винаги се бе боял, че може да се случи нещо подобно. При закоравелите алкохолици такова явление се наричаше Делириум Тременс. В филма «Проваленият уикенд» добрият стар Рей Миланд виждаше как от стените излизат боболечки. Ала как се наричаше, когато човек бе съвършено трезвен? Въпросът бе зададен като риторичен, но подсъзнанието му даде отговор – Нарича се лудост. Въпреки това, втренчен към живия плед, той осъзна, че нещо всъщност се беше променило, докато бе държал ръката на очите си. Кучето се бе преместило по-близо. Вече не бе свито, а бе заело поза, като че ще хукне. С прибрани хълбоци, единят преден крак изнесен напред, а другият по-назад. В плета сякаш имаше голяма уста, разтворена широко за прозявка, а подрязаните клончета изглеждаха остри и зли. Ето, сега му се стори, че сред зеленината различава очи. Гледаха го. Защо трябва да бъдат подрязвани? Възкликна на себе си истерично. Те са съвършени. Пак същият тих звук. Неволно отстъпи крачка назад, когато погледна лъвовете. Един от двата в дясно вече беше по-напред от другия. Беше навел глава, а лапата му се бе прокраднала почти до оградата. Мили Боже, какво ли още можеше да се очаква? Да скочи и да се нахвърли върху теб, като в страшна приказка беше също като в играта на замръзване, с която толкова се забавляваха като деца. Едно дете седеше с гръб към останалите и броеше, след което извикваше, замръзни и се обръщаше. През това време останалите деца се движеха към него, но погледнеше ли ги, те вече не биваше да се движат и застиваха в причудливи пози. Постепенно приближаваха все повече и повече, докато в един момент, ако ти броиш, усещаш нечия ръка на гърба си. Чакълът по пътеката извърна глава към кучето и видя, че вече бе прекусило половината пътека и сега беше зад лъвовете с широко разтворена в прозявка уста. Преди беше най-обикновен храст, подрязан във форма на куче, чието очертания се размиваха, когато го приближиш. Но сега Джак различаваше и породата. Немска овчарка. А овчарките понякога можеха да бъдат зли. Ако някой ги тренираше в тая посока, ставаха убийци. Тих, шумолящ звук. Лъват отляво неосетно бе стигнал чак до оградата. Моцуната му, му опираше в дъските. Като че му се хилеше насреща. Джак отстъпи още две крачки. Главата му бучеше в хаос, а дъхът дращеше и съхналото гърло. Сега и бизонът се бе раздвижил и следваше заека по петите. Главата му бе наведена, а зелените рога сочиха напред към него. Работата бе в това, че човек не можеше да ги наблюдава едновременно. Не и всичките наведнъж. От гърлото му излезе протяжен вой но както бе напрегнат, не си даваше сметка за него. Очите му трескаво се местеха от едно към друго зелено същество в стремеж да улови мига на движението. Вятърът, провиращ се между гъстите клончета, издаваше стръвно ръмжене. Какъв ли звук щеше да се чуе, ако го докопаха? Но той знаеше, естествено. Пукане и трошене. Това щеше да е. Не, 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 няма да повярвам в това никога. Притисна ръце към очите си, вкопчил пръсти в косата, челото пулсиращите си слепочия. Дълго стоя така с все по-нарастващ ужас, докато накрая не издържа и свик свали ръце. Кучето седеше на задни лапи, сякаш просеше лакомство. Бизонът бе равнодушно загледан към игрището за Ролк, както когато Джак бе дошъл с ножицата. Заекът бе изправен, с штръкнали уши, готови да уловят и най-слабия шум, с току-що остриган корем. Лъвовете, заковани по местата си, лежаха край пътеката дълго време остана замръзнал на мястото си, а пресекливото му дишане постепенно се забавяше. Бръкна за цигарите си и изтърси четири от тях на земята. Наведе се да ги вдигне, но ги търсеше опипом, без да сваля поглед от животните храсти, за да не би те да се размърдат отново. Вдигна цигарите, натика небрежно трите в пакета и запали четвъртата. След две дълбоки смуквания я хвърли и стъпка. Отиде при ножицата и я вдигна. Преуморен съм, каза и сега вече не му изглеждаше странно, че си говори на глас. Нямаше нищо налудничево в това. Бях много напрегнат. Осите, пиесата, обаждането на Ал. Но всичко мина. Запъти се бавно към хотела. Част от съзнанието му се сви ужасена и му внушаваше да заобиколи животните, но той мина по пътеката точно сред тях. Лек вятър шумеше в клончетата им и нищо повече. Здравата се бе оплашил, но всичко бе свършило. В кухнята на хотела се спря да вземе два екседрина, после слезе долу и разглежда вестници, докато чу приглушения шум на хотелското камионче по алеята. Излезе да ги посрещне. Чувстваше се добре. Не виждаше причини да споменава за халюцинацията си. Страхът го бе разтърсил, но вече го нямаше. 24 снегът. Здрачаваше се. Бяха застанали пред главния вход. Джак в средата постави лявата си ръка върху рамото на Дани, а с дясната обгърнал кръста на Уенди и тримата гледаха как решението им се обесилва. Към два и половина след обед небето вече се бе заоблачило, а час по-късно заваля сняг. Този път нямаше нужда от метеоролог, за да стане ясно, че валежът ще е обилен и ще натрупа преспи. Най-напред снежинките падаха съвсем отвесно и образуваха равна покривка. Но сега, час по-късно, бе задухал североисточен вятър и снегът взе да навява към входа магистралата отвъд терена на хотела вече се без крила под гладко бяло одеяло. Животните храсти също бяха изчезнали, но когато Енди и Дани се прибраха, тя го поздрави за добрата работа, която бе свършил. Така ли мислиш, само промърмори той и не каза нито дума повече по този въпрос. А сега храстите бяха затрупани под снежни кожуси, скриващи очертанията им. Интересно как мислите на тримата бяха различни, а чувството, което изпитваха, бе едно и също – облегчение. Мостът бе прекосен. Ще дойде ли някога пролет, отрони Уенди. Джаки я е притисна към себе си и отвърна. Докато се усетиш и е тук. Какво ще кажете да се приберем вътре и да вечереме? Застудява. Тя се усмихна. През целия след обед, Джак, бе някак затворен и. Особен. Сега отново се държеше съвсем нормално. Не възразявам. А ти, Дани? Добре. И тъй. Влязоха заедно и оставиха вятърат навън цяла нощ да свири самотно. След време щяха да привикнат с този звук. Парцали сняг се виеха и танцуваха над площадката пред входната врата. Хотелът ги приемаше невъзмутимо, както винаги от близо 3 четвърти век, равнодушен към факта, че вече е откъснат от света, а може би дори го посрещаше с задоволство. Вътре в черупката му тримата се заеха с обичайните си при вечерни занимания, като микроби, попаднали в черво на чудовище. 25 в стая 217, седмица и половина по-късно, терена около панорама бе скрит под 60 см гладка и пухкава снежна покривка. Менажерията от храсти стърчеше едва наполовина. Заекът, замръзнал на задните си крака, сякаш се подаваше от бял басейн. Някои от преспите бяха дълбоки над метър и половина. Вятърът постоянно ги разместваше и като капризен скулптор променеше очертанията им във форми, подобни на пясъчни дюни. На два пъти Джак тромаво се бе приплъзвал с миниските до пристройката за инструменти, за да вземе лопатата и да почисти площадката пред входа, а на третия път махна с ръка и просто издълба пътека сред преспите, навети пред входа и остави Дани да се забавлява, като се парзаля напред-назад по нея. Най-гигантски бяха преспите от западната страна на хотела, някои от тях достигаха 5-6 метра, а поляната зад тях бе съвсем оголена от постоянния вятър. Прозорците на първи етаж бяха напълно засипани, а гледката от трапезарията, на която Джак се бе възхитил в деня на пристигането им, вече не бе по-вълнуваща от съвършено бял киноекран. Телефонът им не работеше от 8 дни и единствената им връзка с външния свят сега бе радиопредавателят в кабинета на Олман. Вече валеше сняг всеки ден понякога прехвърчаше за кратко и само напудряше блестящата дебела покривка, друг път се сипеше здравата и свистенето на вятъра прерастваше в писък, а старият хотел се тресеше и стенеше обезпокоително в снежната си люлка. Нощем температурите не се вдигаха над минус 10 градуса, и макар в ранните следобедни часове термометърът край кухненския вход да показваше понякога минус 4, заради вятъра бета и непоносимо студено, че човек не можеше да си покаже носа навън. Ала все пак и тримата излизаха в дните, когато грееше слънце, обикновено навлекли по два ката дрехи и с кожени ръкавици върху вълнените. Излизането на открито се превърна в жадувано събитие. Хотелът бе ограден от двойната следа на пластмасовата шейна на Дани. Комбинациите бяха едва ли небезбройни. Дани се возеше, а родителите му го теглеха. Татко се возеше и се смееше, докато Уенди и Дани се мъчеха да го дърпат, успяваха само ако беше заледено. Дани и мама се возеха заедно. Уенди се настаняваше в шейната, а двамата и мъже я теглеха, изпускаха бяла пара, като в прегатни коне, и се преструваха, че е по-тежка, отколкото беше всъщност. Много се смееха по време на тези си обиколки с шейната около хотела, ала от боботещия безличен глас на вятъра, тъй властен и кънтящ, смехът им звучеше кухо и насилено. В снега бяха видели следи от елени, а веднъж дори и самите елени, пет на брой, застанали неподвижно край оградата. Бяха се изредили и тримата да ги разгледат с бинокъла на Джак. Гледката пробуди у Енди странно чувство за нереалност. Те стояха затънали до колене в снега, покриващ магистралата, и на нея и хрумна, че додето настъпи пролетното разтопяване, шосето принадлежи повече на елените, отколкото на тях. Създаденото от човека губеше значението си тук горе. Струваше и се, че елените разбират това. Свали бинокъла и измърмори, че е време да приготви обяда. И в кухнята си поплака малко. Мъчеше се да избяга от чувството на обреченост, което понякога я притискаше тъй болезнено, сякаш грамадна ръка мачкаше сърцето й. Мислеше си за елените мислеше си и за усите, които Джак бе изнесъл в стъклената купа пред задния вход, за да замръзнат. Имаше доста чифтове миниски с обувки, които висяха на гвозда и в пристройката за инструменти и Джак бе намерил подходящ размер и за тримата, макар че тези на Дани му бяха възголеми. Джак доста добре се справяше с тях. Макар да не бе обувал миниски от детските си години в Нюхампшир, бързо си възстанови умението. На Оендите никак не и се нравеха, само след 15 минути ските и причиняваха страхотни болки в краката и глезените. Но Дани бе силно заинтригуван и много старателно се опитваше да свикне с тях. Все още падаше доста често, но Джак бе доволен от напредъка му. Обещаваше, че през февруари вече ще може да прави кръгчета с тях. Денят беше мрачен и към обяд от небето отново започна да се сипе сняг. По радиото обещаваха още 15 до 25 см снежна покривка и пееха осана на снега. Това божество на колорадските скиори. Уенди, която седеше в спалнята и плетеше шал, ругаеше на ум скиорите за възторга им. Джак беше в мазето. Отишъл бе да провери котела и бойлера. Подобни проверки се бяха превърнали в ритуал за него, откакто снегът ги затисна, и след като се увери, че всичко е наред, мина под арката в другата част, светна кружката и седна на един покрит, спаяжен е изгаваем стол, който бе открил наскоро. Прелистваше стари вестници и книжа, а през това време неспирно триеше устните си с носна кърпа. Отседенето вътре тенът му, придобит през есента, бе избледнял и, както седеше, навел глава над пожълтелите листове, с разбъркана и паднала над очите червеникаво руса коса, имаше до някъде на лудничав вид бе открил странни неща, напъхани помежду фактурите, товарителниците и разписките, обезпокояващи неща, окървавено парче чершав, плюшено мече, накъсано на парчета, смачкан лист, виолетова хартия за писма, от която, като че още се носеше бегал аромат на парфюм, устоял на плесента на времето. Върху него имаше започната и недовършена бележка с си избеляло синьо мастило. Миличък Томи, тук горе не мога да мисля така добре, както се надявах за нас, то се знае за кого друг. Ха-ха! Все ми пречат разни неща. Сънувах странен сън, че разни предмети нощем започват да се движат, можеш ли да си представиш още повече. Това беше всичко. Датата на бележката беше 27 юни 1934 година. Откри кукла, в която можеш да си пъхнеш ръката. Като че бе вещица. Какво друго би могла да е с тия големи зъби и върха шапка? Кой знае как бе попаднала помежду разписки за доставка на газ и минерална вода? А на гърба на един лист с меню с черен молив бе надраскано нещо като стихотворение. Тук ли си, медък? Аз ходя на сън, растенията под килима се движат, на менюто липсваше дата, а под стихотворението нямаше име, ако изобщо бе стихотворение. Някак смътно, но завладяващо. Струваше му се, че е открил парченце от картинна мозайка, които биха се подредили в нещо смислено, стига да намери свързващите елементи. И тъй продължи да търси, като подскачаше и избърсваше устните си всеки път, щом котелът зад гърба му шумно изпуснаше пара. Дани отново беше пред стая 217. Шперцът беше в джоба му. Стоеше пред вратата, втренчил се в нея като опоен, а раменете му потреперваха под вълнената риска. Тихо си те наникаше монотонни звуци без мелодия. Не беше искал да идва тук след преживяното смъркуче на пожарогасителя. Боеше се да приближава насам. Измъчваше го страх, че отново е взел шперца въпреки наставленията на баща си. И все пак бе пожелал да дойде. Любопитството, погуби котката, го глождаше непрестанно, като тайнствена песен на сирени, която не можеше да бъде заглушена. А и господин Халоран бе казал, «Не смятам, че вътре има нещо, което може да ти навреди. Ти обеща!» Обещанията се дават, за да се нарушат. При тази мисъл подскочи. Тя сякаш бе долетяла отвън като бръмчаща муха. Обещанията се дават, за да се нарушат, драги ми чес, да се нарушат, разрушат, размажат, пречукат. Нервното му тананикане се превърна в тихо, леко фалшиво пеене. Лу, намини към мен. Лу, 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 моя любов. Та нима господин Халоран не беше прав. Нима не си бе замълчал поради тази причина, и позволи да останат тук, откъснати от натрупалия сняг. Затвори очи и те ще изчезнат. Онова, което видя в президентския апартамент, бе изчезнало. А измията бе всъщност само гумен мъркуч, паднал на килима. Да, дори кръвта в президентския апартамент беше безвредна. Нещо странно. Нещо, което се бе случило много преди той да се роди. Нещо, с което вече бе свършено. Като филм, достъпен само за неговото зрение. Нямаше нищо, абсолютно нищо в този хотел, което да му причини зло. И той щеше да си го докаже, като влезе в тази стая. Разумно бе, нали? Лу, лу, намини към мен, лу. Погуби котката, драги ми чес, чес, мой мили. А после тя се съживи. Той знаеше, че тези неща са като страшни картинки и не могат да ти сторят зло. Но, о боже мой, какви големи зъби имаш, бабо! И дали това е синята брада във вълчи костюм или вълк в костюма на синята брада? А аз съм толкова доволен, че попита, защото любопитството погуби котката, а после тя се съживи. В коридора, стъпвайки безшумно по синия килим с черната джунгла върху него, спря до пожарогасителя, вдигна маркуче и го закачи отново на скобата, а после пъхна пръстче в отвора му, избиещо сърце, пошепна «Хайде, направи ми нещо де!» «Я да те видя какво ще ми направиш!» Не можеш, а. Ти си само един тъп мъркуч на пожарогасител. Нищо не можеш да правиш, освен да лежиш тук. Бе като обезумял от дързост. Нищо не се случи. Та това наистина бе само мъркуч, можеше да го накълца на парчета и той нямаше дори да гъкне, нито да се загърчи и да изплюе зелена жлъч върху синия килим, защото беше просто мъркуч, не дългуч, не и заспала змия, а той бе бързал напред, защото беше. Закъснях, много закъснях, каза белият заек. Белият заек. Да, сега долу край площадката за игра имаше бял заек. Някога той беше зелен, но сега бе побелял, сякаш устарял през студените ветровити нощи. Дани извади от джоба си шперца и го пъхна в ключалката. Лу-лу! Белият заек се бе запътил за игра на крикет при Алената кралица, крикет с штъркало в клюн, за чукче и таралежи вместо топки. Поглади леко ключа. Главата му се въртеше. Завъртя го включалката. Отрежи му главата. Отрежи му главата. Отрежи му главата. Тази игра не е крикет, макар чукчетата да са много къси, Дани бутна вратата. Тя се отвори леко, без да скърца. Все още стоеше отвън, пред стаята, обширна комбинация от спалня и дневна. Беше тъмна, защото преди две седмици татко затвори всички капаци на западната фасада. Застанал на прага, се пресегна опипом в дясно и натисна електрическия ключ. Светнаха двете кружки на полилея от гравирано стъкло. Дани пристъпи напред и се огледа. Килимът беше дебел и мек, в убит розов цвят. Действаше успокояващо. Двойно легло с бяла покривка. Писалище до големия прозорец са спуснати капаци. През време на сезона седящият на него вероятно виждаше пред себе си красива гледка, която да опише на своите близки у дома. Влезе още по-навътре. Та да тук нямаше нищо, нищичко. Само една празна стая, студена, защото днес татко отопляше източното крило. Дрешник, през чиято открехната врата се виждаха закачалки от хотелски тип, които не могат да се крадат. На нощната масичка Библия. Вляво беше вратата на банята с голямо огледало на нея, което отразяваше собственото му бледо лице. Вратата беше отворена и видя двойника си в огледалото да кима бавно. Да, то се намираше вътре, каквото и да бе в банята. Двойникът му тръгна напред, сякаш искаше да излезе от стъклото. Вдигна ръка и я притисна към неговата. После тя се отпусна, когато вратата на банята се отвори. Погледна вътре. Дълго и старомодно помещение, подобно на влаков вагон. Малки бели шестоъгълни плочки на пода. В далечния край туалет на чиния с вдигнат капак. Вдясно мивка, а над нея аптечка с огледална вратичка. Вляво огромна бяла вана на крака, като орлови ногти, и с придърпана завеса. Дани влезе в банята и като на сън тръгна към ваната, пласкан от външна сила, сякаш всичко това ставаше в един от сънищата, в които му се явяваше Тони и сега, като дръпнеше завесата пред душа, щеше да намери нещо хубаво, нещо, което татко бе забравил или мама бе изгубила, нещо, което щеше да ги направи и двамата щастливи. И той дръпна завесата. Жената във ваната бе мъртва от дълго време. Бе подпухнала и морава а подутият и корем се подаваше от ледената вода като остров. Очите й, грамадни и отсъклени като стъклени топчета, бяха приковани в дани. Посинелите й устни бяха обтегнати в ухилена гримаса. Гърдите й се поклащаха насам натам, а ръцете се бяха вкопчили в порцелановите ръбове на ваната, като рачешки щипки. Дани изпищя, ала от устата му тъй и не излезе звук. Викът се насочи навътре в него и пада дълго като камък в дълбок кладенец. Отстъпи назад, чу как токовете му изтракаха върху белите шестоъгълни плочки и в същия миг неусетно изпусна силна струя урина. Жената се бе надигнала и сега седеше. Все още се хилеше, втренчила в него огромните си топчисти очи. Мъртвите и длани потриваха ръбовете на ваната. Тя не дишеше. От дълго време беше труп. Дани се извърна и побягна. Втурна се през вратата на банята с отсъклени очи и коса, штръкнала нагоре като бодлината ралеж, с широко отворена безмълвна уста, изтича до вратата, водеща към външния коридор, вече затворена. Започна да блъска по нея, без да е в състояние да осъзнае, че не е заключена и трябва само да завърти топката, за да излезе. Издаваше оглушителни писъци, ала те не бяха доловими за нормалното човешко ухо. Можеше само да тропа по вратата, а зад гърба си чуваше приближаването на мъртвата жена с под корем, суха коса и протегнати напред ръце. Вратата не искаше да се отвори, не искаше, не искаше. После до него неочаквано долетя гласът на Дик Халоран, тъй спокоен, че най-сетне стегнатото гърло на Дани се отпусна и той се разплака, не от страх, а от благословено облегчение. Не вярвам, че могат да ти сторят нещо лошо. Те са като картинки в книжка. Затвориш ли си очите, ще изчезнат. Спусна клепачи и сви ръцете си в юмручете. Раменете му се приведоха от усилието да се съсредоточи. Тук няма нищо, съвсем нищо, тук няма нищо, тук няма нищо. След известно време започна да се успокоява. Вече си даваше сметка, че вратата не е заключена и нищо не му пречи да излезе, когато подгизналите, подпухнали и студени като риба ръце се сключиха около врата му и безмилостно извърнаха главата му към мъртвешкото мораво лице. Част четвърта. В плен на снега. 26. Царството на сънищата. Отплетенето и се доспа. Днес дори Барток би приспал – а музиката, която звучеше от малкия грамофон, не беше на Бърток, беше на Бах. Ръцете й ставаха все по-бавни и в мига, когато синът й се запозна с отколешната обитателка на стая 217, Уенди заспа с плетивото в скута си. Преждата и куките бавно помръдваха в такт с дишането й. Сънят й бе дълбок и без сънища. Джак Торънс също беше заспал, но сънят му беше неспокоен, изпълнен с видения. Твърде ярки за да бъдат обикновени, във всеки случай по-ярки от всички, които бе имал до тогава. Додето прелистваше сметките за млякото, като че десетки хиляди, струпани на куп, очите му бяха взели да натежават. И все пак той бе прегледал всички от страх да не би да пропусне тъкмо онзи елемент от панорамиадата, който бе тайнственото звено, а такова непременно съществуваше, беше сигурен. Чувстваше се като човек, хванал в ръка шнур, и търсещ опипом в тъмна и непозната стая контакта. Ако можеше да го открие, щеше да бъде възнаграден с невероятна гледка. Беше преодолял шока от разговора с Ал и неговия ултиматум. Странното преживяване на детската площадка му бе помогнало. Бе стигнал твърде близо до срив и не се съмняваше, че съзнанието му се е разбунтувало срещу господарското наставление на Ал да се откаже от плановете си за книгата. Може би това, бе сигнал, че чувството му за самоуважение отстъпва под натиск само до известен предел и преминаването му означава пълно разпадане на личността. Щеше да напише книгата. Макар и това да доведеше до пълно скъсване с Ал Шокли, длъжен бе да го направи. Щеше да напише биографията на хотела, а прологът щеше да е собствената му халюцинация с храстите животни. Заглавието нямаше да е впечатляващо, но за това пък щеше да е точно. Странният курорт, историята на Хотел Панорама. Впечатленията щяха да са непосредствени, но нямаше да е написано отмъстително в опит да си върне на Ал или на Стюарт Улман, или на Джордж Хатфилд, или на баща си, макар и той да бе нещастен пияница и грубиян, или пък на когото и да било друг, щеше да я напише, защото хотелът го беше очаровал и обсебил. Можеше ли да има по-просто и в същото време по-вярно обяснение? щеше да я напише поради същата причина, която според него стоеше в основата на всички големи литературни произведения. Накрая истината винаги излиза наяве. Щеше да я напише, защото така трябваше. 500 галона пълномаслено мляко. 100 галона обезмаслено мляко. Платени. 300 кутии портокалов сок. Платени. Той се отпусна още повече на стола, но не изпускаше фактурите, само че очите му вече не виждаха написаното на тях. Бяха се разфокусирали, а клепачите му натежаваха. От хотела мисълта му прескочи към баща му, който бе болногледач в общинската болница. Беше грамаден мъж. Пълен и висок метър и 88 сантиметра. По-висок от джак с неговите метър и 83, само дето по времето, когато достигна пълния си ръст, стареца му го нямаше вече. Изтърсакът на Руда, казваше той и обичливо плясваше Джак по рамото. И двамата му братя бяха по-високи от баща си, а сестра му Беки беше само с 2 см по-ниска от Джак, но почти през цялото им детство се бе извисявала над него. Връзката с баща му бе като разгръщането на много красива пъпка, която вече разцъфнала напълно, се оказва попарена отвътре. До 7 годишната си възраст бе обичал силно и безкритично високия е шкембест мъж въпреки шамарите и моравите белези от кейша. Спомняше си синюкадифените летни вечери, когато най-големият му брат Бред излизаше с момичето си, средният брат Майк учеше, а Беки и Майка му гледаха нещо на стария телевизор в дневната. Той седеше в коридора, облечен само в долнището на пижамата и си играеше с камиончетата, а всъщност само чакаше, кога тишината в къщата ще се наруши от шумното отваряне на входната врата и гръмкия поздрав на баща му, като види, че Джаки го чака от собственото му радостно гласче в отговор на високия мъж, задал се по коридора с розовещ на светлината на лампата скалп под късо подстриганата коса. На тази светлина винаги изглеждаше като грамаден и добродушен дух в белите си болнични одежди, с винаги разпасана риза, а понякога и изцапана с кръв и размъкнати маншети на панталоните над черните обувки. Баща му го грабваше на ръце и Джаки политаше възторжено към тавана, докато и двамата крещяха асансьор. Асансьор по някой път, когато биваше много пиян, баща му го подхвърляше твърде силно и Джаки се стоварваше на пода зад него. Ала в други вечери просто го подхвърляше и го караше да се залива в кикот, додето вдъхваше бирените изпарения от устата на баща си, мачкаше го и го премяташе, а най-накрая го пускаше на пода, тресящ се от хълцане. Фактурите се изплъзнаха от ръката му и се разпиляха лениво по пода. Хлепачите му от вътрешната страна, на които като татуиран се бе отпечатал образът на баща му, сега се поотвориха, но отново се склопиха. Леко потръпна. Съзнанието му, също като фактурите, като есенни трепетликови листа, се заспуска мързеливо надолу. Това бе първата фаза на взаимоотношенията с баща му и към края и вече бе осъзнал, че Беки и братята му, всичките по-големи от него, мразят бащата и че майка му, безлична женица, която рядко си отваряше устата, освен полугласно да промърмори нещо, го търпи, само защото така и повелява католическото и възпитание. В онези дни на Джак не му бе изглеждало странно, че бащата печели всички спорове с децата си, чрез силата на юмруците, нито го бе озадачавал фактът, че колкото обича татко си, толкова се и страхува от него. Страхуваше се от играта на асансьор, която винаги би могла да доведе до пукната глава. Страхуваше се, че доброто настроение на татко му в почивния ден може ненадейно да се смени с крясъци. Понякога дори се боеше, че докато си играе, над него може да падне сянката на баща му. Именно към края на тази фаза започна да обръща внимание, че Бред, Майк и Беки никога не водят приятелите си вкъщи. Към деветата му година обичта му започна да изчезва, когато майка му отиде в болница след побой с татковия бастун. Година преди това баща му започна да ходи с бастун, защото окоця след автомобилна катастрофа. Бастунът беше дебел, черен, с златна топка и той вече не се раздели с него. В дрямката тялото на Джак се стегна при спомена за свистенето, което се чуваше, когато баща му замахнеше с него. А после идваше тежкият удар в стената. Или в нечие тяло. Бе пребил майка им съвсем неоснователно, ненадейно и без предупреждение. Вечеряха. Бастунът бе подпрян на стола му. Беше неделя вечер, краят на тридневна почивка за татко, която той бе прекарал в запой и с кръчмите, типично в негов стил. Печено пиле, грах, картофено пюре. Баща му начело на масата с препълнена чиния, дремещ или почти дремещ. Майка му подава чинии. Внезапно татко се бе разбудил и дълбоко разположените му очи сред подпухнали турбички бяха засвяткали стъпа и злобна сприхавост. Стрелнаха се последователно към всички около масата а в средата на челото му се изду вертикална вена, което винаги бе лош знак. Голямата му луничева ръка се отпусна върху златната топка на бастуна и взе да я глади. Каза нещо за кафе и до ден днешен Джак бе сигурен, че баща му спомена кафе. Майка му отвори уста да отговори и тогава бастунът се изви светкавично във въздуха и се стовари върху лицето й. От носа и шурна кръв. Беки изпищя. Очилата на майка му паднаха в чинията й. Бастунът се вдигна и отново я удари, този път по темето и разцепи главата й. Майка му се строполи на пода. Баща му скочи от стола и се наведе над нея, както лежеше в безсъзнание на килима. С святкащи малки очички и трепереща челюст, той заговори, също както говореше на децата си в подобни изблици. Аха, да те видим сега! Да те видим няма ли да си вземеш лекарството? Бързо да си изпиеш лекарството! Бастунът се издигна и спусна още седем пъти, преди Бред и Майк да успеят да го хванат и да го изтръгнат от ръцете му. Джак, малкият Джаки, сега той беше малкият Джаки, задрямал на покрития с изгаваем стол, додето котелът пухтеше зад гърба му. Знаеше точно колко бяха ударите, защото всяко меко туп върху тялото на майка му се бе запечатало в паметта му, като задълбаване над лето в камък. Седем пъти туп, ни повече, ни по-малко. Той и Беки плачеха, Неспособни да повярват, че това, което става е действително. И гледаха очилата й, паднали в картофеното пюре с едно пукнато стъкло, отцапано с сос. В коридора зад тях бред крещеше на баща им, че ако мръдне, ще го убие. А баща му неспирно повтаряше, пале проклето. Зверче недно. Дай ми бастуна. Дай ми го, ти казвам. А бред го размахваше истерично и викаше: Да, да, ще ти го дам, ти само приближи. Два ще ти дам. Не един майка му вече се вдигаше на крака, замаяна, с подпухнало като стара автомобилна гума лице. Кървеше от 4 или 5 места. Тогава изрече нещо ужасно и то бе, може би, единственото казано от нея, което Джак си спомняше дума по дума Кой е прибрал вестника? Таткови ще иска да прочете хумористичната страница. Вали ли още? И като го каза, отново се отпусна на колене, с коса, паднала над окървавеното и подуто лице. После Майк се обади по телефона на лекаря, като бъбреше несвързано, че Майка им е зле. Не, не може да му каже какво е, не е за по телефона, но да дойде бързо, веднага. Лекарят дойде и отведе Майка им в болницата, където баща им бе работил цял живот. Татко малко поизтрезнял вече или просто с инстинктивната хитрост на подгонен звяр, заобяснява на доктора, че паднала по стълбите. А по покривката имало кръв, защото се опитвал да избърше горкото и лице с нея. А дали очилата бяха прелетели в трапезарията и се бяха намерили, кой знае, как в картофеното пюре? С ужасяващ сарказъм попита лекарят. Такава ли беше работата, Марк? Чувал бях за такива, дето хващали радиостанции с златните си пломби, дори за един, когато застреляли между очите, но той оживял. Ала това е нещо ново за мен, татко само поклати глава и рече, че не знае сигурно били паднали, когато я довлякал в трапезарията. Четирите деца бяха стъписани и онемели от наглата му лъжа. Четири дни по-късно Бред напусна работата си в завода и се записа в армията. Джак още тогава бе останал с чувството, че причината не е толкова жестокият и с нищо непредизвикан побой, колкото обстоятелството, че в болницата майка им бе потвърдила версията на татко, докато държеше ръката на енорийския свещеник. Отвратен, Бред ги остави на съдбата им. Убиха го в провинция Донг Хо през 1965 година, същата през която Джак Торънс, по това време в колежа, се бе включил в активната студентска кампания против войната. Бе развявал окървавената риза на брат си по митинги, които ставаха все по-многолюдни, ала когато говореше, пред очите му беше не лицето на бред, а това на майка му. Зашеметено и объркано, додето устните им мълвяха. Кой е прибрал вестника? Майк се спаси от къщи три години по-късно, когато Джак бе 12 годишен, постъпи в университета на Ню Хампшир със стипендия за отличен успех. Една година след това баща им почина внезапно от мозъчен удар, докато подготвяше пациент за операция. Бе се строполил на пода в болничните си дрехи с вечно разпасаната риза и вероятно бе умрял, преди още да се допре до черно-червените плочки. А след още три дни човекът, който бе запълвал живота на Джаки, абсурдният бял дух Бог, бе вече под земята върху надгробния камък пишеше Марк Антони Торънс, любещ баща. Към това Джак би добавил още. Той умееше да играе на асансьор. Сумата от застраховката беше доста голяма. Някои хора трупат в застраховката си с такава страст, с каквато други събират монети или марки. И Марк Торънс бе точно от този тип. Парите от застраховката дойдоха по същото време, когато полиците бяха изплатени и вече не се плащаше за алкохол в продължение на пет години бяха богати. Почти богати. В леката, неспокойна дрямка, собственото му лице се яви като през стъкло, неговото и все пак не точно неговото, с широко разтворени очи и невинно извита уста на момченце, играещо си в коридора с камиончетата в очакване на белия дух Бог, който щеше да го облъхне с крачмарските си миризми, докато го вдигаше и смъкваше като асансьор, а нищо чудно, и да го изтървеше от високо и главата му да издранчеше на пода и тогава татко му щеше да се разсмее грамогласно и после, трансформирано в лицето на Дани, толкова подобно на неговото като дете, наистина очите му бяха светло-сини, докато на Дани бяха мъгливо-сиви, но устните бяха извити по същия начин и двамата бяха със светла кожа. Дани в кабинета му по шорти и разхвърлените подгизнали листове, от които се разнасяше дъх на бира, звукът на щупена кост, собственият му глас, мучащ пиянски. Дани, добре ли си, шефе? О, Господи! О, Господи, горката ти ръчичка! И това лице, трансформирано в зашеметеното лице на майка му, надигаща се от пода, цялата окървавена и подпухнала, която му казваше «От баща ти?» Повтарям, извънредно важно съобщение от баща ти. Остани настроен на честота щастливия джак. Повтарям, остани настроен на честота щастливия джак. Повтарям. Бавно всичко потъна в мъгла. Безплътни гласове отекваха в главата му, сякаш идеха от безкрайен тъмен коридор. Постоянно ми се пречкат разни предмети. Томи. Медък, там ли си? Отново започнах да ходя на сън, скъпи. Боя се от нечовешките чудовища. Простете, господин Улман, но това не е ли? Кабинетът с кантонерките, голямото писалище на Улман, празна книга за резервации, вече приготвена за следващия сезон. Как никога нищо не пропуска той, Олман? Е Всички ключове, висящи на кукичките си в пълен ред, с изключение на един, само на един, но кой точно? Шперцът, шперцът, кой е взел шперца? Ако се качим горе, може би ще видим и големия радиопредавател на полицата.